Старчето дори се изчерви малко и измърмори, че трябва той да се успокои. А за вас пък съм слушал. Обърна се той веднага към Иван Петрович, че в СКА губерния сте раздали безплатно дървен материал за строеж на селени, които са живели на ваши земи и са пострадали от пожар, макар че след като сте ги освободили, те са ви създавали много неприятности. О, това е преувеличено! Смънка Иван Петрович, свит обаче на приятно поласкан човек ала този път той имаше пълно право да говори за преувеличение. Това беше само неверен слух, който бе стигнал до ушите на княза. А вие, княгиньо, се обърна той изведнъж към белоконска слъчезарна усмивка. Не ме ли приехте преди половин година в Москва като ваш син, като прочетохте едно препоръчително писмо на Лисавета Прокофиевна и не ми ли дадохте като народен син един съвет, който аз няма никога да забравя? Помните ли, каквото коровиш, ядосано каза Белоконская. Добър човек си, пък си смешен. Дадат ти два гроша, а ти благодариш, като че са ти спасили живота. Мислиш, че това е хубаво, а то е противно. Нас малко тя щеше съвсем да се разсърди, но неочаквано се разсмя, този път съчувствено. Свет на лицето и на Лисавета Прокофиевна. Засия и Иван Фьодорович. Нали съм казвал, че Лев Николаич е човек? Човек с една дума, само да не се запахтява, както забеляза княгината. Смънка генералът в радостно опиянение, като повтаряше думите на Белоконская, които го бяха смаяли. Само Аглая беше някак тъжна. Но лицето й все още плъмтеше, може би и от негодование. Наистина той е много мил, каза пак старчето на Иван Петрович. Аз влязох тук с мъка на сърцето, продължи князът, чието смущение нарастваше, и той говореше все по-бързо, и по-бързо, все по-странно и по-възторжено. Аз, аз се страхувах от вас, страхувах се и от себе си. Най-вече от себе си. Когато се връщах тук, в Петербург, аз си дадох дума на всяка цена да видя нашите първи хора, потомци на стари от колешни семейства, към които сам принадлежа, между които съм един от първите по потекло. Нали сега седя със също такива князе като мене, нали? Аз исках да ви опозная, това беше необходимо, извънредно много необходимо. Винаги съм слушал за вас много лоши неща, повече лоши, отколкото добри. Говорили са ми за вашата дребнавост, за изключителността на вашите интереси, за изостаналостта ви, за слабата ви образованост, за смешните ви навици. О, нали пишат и говорят толкова много за вас. Аз идвах днес, тук с любопитство и със смущение. Трябваше да видя със собствените си очи, и лично да се убедя. Вярно ли е, че целият този горен слой на руското общество не струва нищо? Изживял е времето си, пресъхнала е някогашната му жизненост и е способен само да умре. Но все още води дребнава завистлива борба с хората на бъдещето, като им пречи, без сам да си дава сметка, че умира аз и по-рано. Не вярвах напълно на това мнение, защото ние никога не сме имали аристократично съсловие, освен една каста придворни, която се отличаваше с униформите си или според случая. А сега и тя съвсем изчезна, нали така, нали, хайде де, съвсем не е така, се разсмя злъчно Петрович, хайде, пак се раздрънка. Не се стърпя да каже Белоконская. Лай се сладаир, звезда той вече цял трепери, предупреди пак старчето полугласно. Звезда оставете го да говори. Князът беше решително извън себе си. И какво видях тук? Видях хора изящни, сърдечни, умни. Видях как един старец се държи мило и изслушва едно момче като мене. Виждам хора, способни да разбират и да прощават. Добри руси, почти също така добри и сърдечни като тези, каквито срещнах там, във всеки случай не струват по-малко. Съдете колко приятно бях изненадан. О, позволете ми да го изразя. Често съм слушал и сам, често съм вярвал, че в обществото всичко се свежда до добри маниери, до устарял формализъм, а същността е пресъхнала. Но сега сам виждам, че такъв не може да бъде случаят у нас. Това може да се случи другаде, но не и у нас. Нима можете да бъдете всички тук, язуити и измамници. Чух преди малко как разказваше княз Ен. Та не е ли това искрен, непринуден хумор? Не е ли това истинско добродушие? Могат ли такива думи да излизат от устата на един човек? Мъртъв, си сушено сърце и талант. Нима мъртъвци можеха да се държат с мене така, както вие се държахте? Нима тук няма зачатъци за бъдещето, зачатъци, които оправдават надеждите. Нима такива хора, могат да не разберат и да останат надире, още веднъж ви моля, успокойте се. Приятелю, за всичко това ще поговорим друг път и аз с удоволствие. Усмихна се съновникът. Иван Петрович се поискашля и се завъртя в креслото си. Иван Федорович се размърда. Неговият шеф-генералът приказваше със съпругата на сановника и не обръщаше вече никакво внимание на княза. Но тя често наостряше уши и поглеждаше към него. Не, знаете ли, по-добре да говоря продължи князът в нов порив на треска, като някак особено доверчиво и дори поверително се обръщаше към старчето. Аглая Ивановна ми забрани вчера да говоря и дори ми изброи темите, които не бива да засягам. Тя знае, че съм смешен, когато заприказвам по тях. Аз съм на 27 години, но си давам сметка, че се държа като дете. Нямам право да изразявам мисълта си, отдавна вече съм го казал. Само в Москва, Можех да приказвам откровено с Рогожин. Ние с него четяхме Пушкин, целия го прочетохме. Той не знаеше нищо за него, дори името му. Винаги се страхувам със смешния си вид да не компрометирам мисълта си и главната идея. Аз нямам маниери. Жестовете, които правя, са винаги неуместни, а това предизвиква смях и унижава идеята. Липсва ми също чувство за мярка, а това е важно, то е дори най-важното знам, че най-добре би било да седя и да мълча, когато се зарека да мълча, аз изглеждам дори много благоразумен и имам освен това време да мисля. Но сега е по-добре да говоря. Вие ме гледате толкова очарователно, че аз реших да говоря. Лицето ви е прекрасно. Вчера аз дадох дума на Аглая Ивановна да мълча през цялата вечер. Враймент, звезда. Усмихна се старчето. Звезда наистина но има моменти, когато си казвам, че греша, като мисля така. Искреността не струва ли един жест? Не е ли така? Понякога. Аз искам всичко да ви обясня. Всичко, всичко, всичко. О, да. Вие мислите, че аз съм утопист. Идеолог. О, не, кълна ви се, мислите ми са толкова прости. Вие не вярвате? Усмихвате се. Знаете ли, аз съм понякога подъл, защото губя вяра в себе си. Преди малко, идвайки насам, аз си мислех, е, как ще им заприказвам, с какви думи трябва да започна, за да разберат поне нещо. Колко се боях, но за вас се боях повече, ужасно, ужасно. А пък каква причина имаше да се боя? Не беше ли срамно да се боя? Какво значение има, че на един напредничав се пада такава тълпа от назадничави и лоши хора? Моята радост и да тъкмо от това, дето съм сега убеден, че всъщност тази тълпа не съществува и че има само елементи пълни с живот. Няма защо да се смущаваме от това, че сме смешни, нали? Защото това е наистина така. Ние сме смешни, лекомислени, с лоши навици, отекчаваме се, не знаем нито да гледаме, нито да разбираме. Всички сме такива, всички, и вие, и аз, и те, но нали, вие не се оскърбявате дето ви казвам в очите, че сте смешни. А що ме така, нима вие не сте елементи за живот. Знаете ли, че според мене, понякога е добре, дори по-добре да бъдеш смешен, по ударение си склонен на взаимна прошка и на смирение. Не ни е дадено да разберем всичко отведнъж и съвършенството не се постига ей тъй направо. За да стигнеш до съвършенството, трябва да почнеш да не разбираш много неща. Този, който разбира много бързо, разбира без съмнение лошо. На вас го казвам това, на вас, които сте се умели вече да разберете толкова неща, без да ги разберете. Сега не се боя за вас. Нали не се сърдите, че едно момче като мене ви казва такива думи? Вие се смеете, Иван Петрович. Вие мислите, че аз съм демократ, апологет на равенството, че съм техен адвокат и че за тях се боя. Засмя се той истерично той избухваше час по час в къс и възторжен смях. Аз се боя за вас, за всички вас и за всички нас едновременно. Нали съм княз от стар род и се намирам между князе? Аз говоря за общото ни спасение, за да не изчезне на халост в мрак нашето съсловие, задето нищо не е предвидило, а само се е карало и всичко е проиграло. Защо да изчезнем и да отстъпим мястото на други, когато можем да останем напредничави, и да бъдем начело на обществото, бъдем ли хора на напредъка, ще бъдем и начело. Да станем слуги, за да ръководим. Той се опитваше да стане бързо от креслото, но старчето все го задържаше, като го гледаше обаче с нарастваща тревога. Слушайте, аз знам, че говоренето не значи нищо. По-добре е да дадеш пример, просто да започнеш. Аз вече започнах и... И нима наистина човек може да бъде нещастен, О, какво значение има моята мъка и моето нещастие, ако аз имам сили да бъда щастлив. Да ви кажа ли, аз не разбирам как можеш да минеш край едно дърво и да не бъдеш щастлив, че го виждаш, да приказваш с един човек и да не бъдеш щастлив, че го обичаш. О, мене ми липсват само думи да изразя това, по колко хубави неща виждаме на всяка крачка, в които дори най-загубеният човек чувствува хубостта погледнете детето, погледнете Божата зора, погледнете тревицата как расте, погледнете очите, които ви гледат и които ви обичат. Казвайки всичко това, князът отдавна вече се беше изправил. Старчето го гледаше вече оплашено. Лисавета Прокофиевна плесна с ръце и извика. Ах, Боже мой! Тя първа се бе досетила какво става. Аглая се спусна бързо към княза, успя да го поеме в ръцете си и ужасена, си изкривено от болка лице чудивия рев на духа, който бе разтърсил и повалил нещастника. Болният се свлече на килима. Някой сложи набързо възглавница под главата му. Никой не беше очаквал това. След четвърт час, княз Ен, Евгений Павлович и старчето се опитаха да оживят пак вечерта, но не мина и половин час и всички се разотидоха. Казаха се много съчувствени думи, много съжаления, някои направиха коментари. Иван Петрович между другото изрази мнението, че младият човек е славян нофил или нещо подобно, но че това не е опасно. Старчето не каза нищо. Вярно, че след това, на втория и на третия ден, всички малко се посърдиха. Иван Петрович дори се обиди, но не много. Шефът на Иван Фьодорович, генералът, известно време, беше хладен към него. Покровителят на Епанчини, сановникът, от своя страна също извъфли няколко назидателни думи на бащата на семейството, като прибави впрочем ласкаво, че извънредно много се интересува от съдбата на Аглая. И наистина той беше доста добър човек. Но една от причините за любопитството, което бе проявил тази вечер към княза, беше и неотдавнашната история на Лев Николаевич с Настасия Филиповна. Малкото неща, които бе чул да се разправят, го бяха живо заинтересували и той дори искаше да поразпита. На сбогуване, белоконска е каза на Лисавета Прокофиевна. Какво да кажа? И добър, и лош. А ако искаш да знаеш мнението ми, по-скоро лош. Сама виждаш какъв е болен човек. Лисавета Прокофиевна реши в душата си, че князът е невъзможен годеник и през нощта си даде дума, че докато е жива, той няма да се ожени за нейната аглая. И с това решение се събуди сутринта, но малко след 12. През време на закуската, тя изпадна в странно противоречие с самата себе си. На един въпрос, зададен впрочем извънредно предпазливо от сестрите й, Аглая отговори студено, но надменно, сякаш че отсече, никога не съм му давала никаква дума, никога в живота си не съм го смятала за годеник. Той ми е чужд, както и всеки друг. Лисавета Прокофиевна на часа избухна. Не очаквах това от тебе, каза тя с огорчение знам, че той е невъзможен като годеник и слава Богу, че така се свърши. Но не очаквах такива думи от тебе. Друго яче, мислех, ще се изразиш. Аз бих изгонила вчера всички гости, но не го бих оставила. Ето какъв човек е той. Изведнъж тя млъкна, изплашена от това, което каза. Ала да знаеше само колко несправедлива беше в този момент към дъщеря си. Всичко беше вече решила в ума си Аглая. Тя също чакаше своя час, който трябваше всичко да реши. И всеки намек, всяко непредпазливо докосване до дълбоката рана раздираше сърцето й. Осмо Римско и за княза тази сутрин започна под влиянието на тежки предчувствия. Те можеха да се обяснят с болезненото му състояние, но в тегата му имаше нещо твърде неопределено и това беше главната причина за мъката му. Наистина, той се намираше пред съвсем ясни факти. Мъчителни и язвителни, но тъгата му надминаваше всичко, което той си спомняше и представяше. Той разбираше, че няма да може да се успокои сам. Малко по малко в него се загнезди очакването, че още днес ще се случи с него нещо извънредно и решително. Вчерашният му припадък беше лек. Той не чувствуваше други смущения, освен хипохондрия, известна тежест в главата и болки по тялото. Мозъкът му работеше доста ясно. Макар че душата му беше болна, той стана твърде късно и веднага ясно си припомни вчерашната вечер. Макар и не съвсем ясно, все пак си припомни и това, как го доведоха къщи половин час след припадъка. Научи, че са идвали вече да питат за здравето му от страна на Епанчини. В 11.30 идваха за втори път. Това му направи удоволствие. Вера Лебедева първа дойде да го навести и да му услужи нещо. Щом го видя, изведнъж се разплака но когато князът на часа я успокои, тя се разсмя. Той бе някак изведнъж смаян от голямото съчувствие, което прояви към него младото момиче. Взе ръката й и я целуна. Вера се изчерви. Ах, какво правите, какво правите! Извика тя оплашено и отдръпна бързо ръката си. Тя си отиде скоро в някакво особено смущение. Все пак има време да му разправи, че баща е изтичал още в зори при покойника, както наричаше той генерала, за да разбере дали не е умрял през нощта. Всички казвали, че няма дълго да живее. Към обед се прибра в къщи и дойде да види княза и самият Лебедев, но всъщност само за минута, за да се осведоми за скъпоценното му здраве. И така нататък, и освен това да надникне в шкафчето. Той само ахкаше и охкаше, и князът скоро го освободи, но все пак Лебедев се опита да го поразпита за вчерашния припадък, макар да беше ясно, че знае вече всичко в подробности. След него дотича Коля също за минута. Той наистина бързаше и беше в силна и мрачна тревога. Започна с това, че направо и настойчиво помоли княза да му обясни всичко, което са крили от него и прибави, че вчера е научил вече почти всичко. Той беше силно и дълбоко развълнуван. Князът разказа цялата работа с всичкото възможно съчувствие, на което беше способен, Изложи фактите с пълна точност и порази като с гръм клетото момче, което не можа да продума дума и мълчаливо заплака. Князът почувствува, че това беше едно от онези впечатления, които остават завинаги и отбелязват за вечни времена прелом в живота на един младеж. Побърза да му каже как гледа на работата и прибави, че според него може би старецът умира главно поради ужаса, който извършената лоша постъпка е оставила в сърцето му. И че не всеки е способен на това. Очите на Коля светнаха, когато чу това от княза. Какви негодници са тия Ганка, Варя и Птицин. Аз няма да се карам с тях, но от този момент пътищата ни са разделени. Ах, княже, от вчера насам аз разбрах много нови неща. Това е урок за мене. Смятам също, че сега мама остава на моите ръце. Макар и да е на сигурно място при Варя, все пак то е друго. Той се сети, че го чакат, и скочи. След това попита набързо за здравето на княза, и щом чу отговора, изведнъж прибави живо. Няма ли и нещо друго? Чух вчера. Впрочем, това не е моя работа. Но ако някога ви потрябва за каквото и да било верен слуга, той е пред вас. Струва ми се, че и двамата не сме много щастливи, нали? Но аз не разпитвам, не разпитвам. Той си излезе, а князът още по-дълбоко се замисли. Всички му предричат нещастие, всички са си направили вече заключенията, всички го гледат така, сякаш знаят нещо. И то такова, което той не знае. Лебедев подпитва, коня направо намеква, а Вера плаче. Най-после той махна ядосано с ръка, проклета болезнена мнителност. Каза си той, лицето му светна, когато към два часа видяе панчини, които идваха да го навестят за минутка. Те наистина се бяха отбили за минута. Веднага след закуската Лисавета, Прокофиевна заяви, че ще отидат сега да се разходят. И то всички в купом. Известието бе направено във формата на заповед. Рязко, сухо, без обяснение. Всички излязоха, т.е. маминка, девойките, княз Шече. Лисавета Прокофиевна тръгна веднага в посока, противоположна на оная, която вземаше всеки ден. Всички разбираха какво става но мълчаха от страх да не я досват маминка, а тя, сякаш за да отбегне укорите и възраженията, вървеше пред всички, без да се обръща. Най-после Аделаида забеляза, че няма защо да се тича така, когато човек се разхожда и че те не могат да я настигнат. Вижте какво обърна се изведнъж ли съвета Прокофиевна. Ние минаваме сега край него. Каквото и да мисли Аглая и каквото и да се случи после, той не е чужд човек за нас. Още по-малко сега, когато е нещастен и болен. Аз поне ще отида да го видя. Който иска да дойде с мене, който не иска да отмине. Никой няма да го спре. Разбира се, всички влязоха. Както е редно, князът побърза да се извини още веднъж за вазата, която бе счупил вчера и за скандала. Хайде, хайде, няма нищо, отговори ли съвета Прокофиевна. Не ми е жал за вазата, а за тебе. Значи сам признаваш сега, че е имало скандал. Ето как на другата сутрин човек си дава сметка, но и това няма значение, защото всеки вижда сега, че няма какво да ти се придирва. Е, довиждане. Ако имаш сили, иди се поразходи и после пак си поспи. Това е моят съвет. А сетиш ли се пак на мини у нас? Бъди уверен веднъж за винаги, че каквото и да се случи, каквото и да стане, ти все пак ще си останеш приятел на нашата къща, най-малкото на мене. За себе си поне мога да отговарям. Като я чуха да изявява така своите чувства, всички побързаха да повторят поканата. Те си отидоха, но в тяхната наивна бързина да кажат нещо любезно и ободрително се криеше голяма жестокост, за която не беше се сетила самата ли съвета Прокофиевна. Поканата да идва пак и думите «най-малкото за мене» Отново прозвучаха като предупреждение. Князът си припомни държането на Аглая. Наистина и на идване, и на тръгване, тя беше му се усмихнала очарователно, но не каза нито една дума, дори когато всички други го уверяваха в приятелството си. Все пак тя впери един-два пъти поглед в него. Лицето й беше по-бледо от всякога, като че беше спала лошо през нощта. Князът реши да отиде пак на всяка цена. Още тази вечер и трескаво погледна часовника си. Три минути след като си бяха отишли епанчини, влезе Вера. Лев Николаевич, току-що получих една поверителна поръчка от Таглая Ивановна за вас. Князът просто се разтрепери. Записка? Не, устна поръчка. Едва има време да ми я съобщи. Много ви моли да не се отделяте целия ден, днес нито за момент от къщи, чак до 7 часа вечерта или дори до 9. Не чух точно. Но, защо в това? Какво значи това? Нищо не знам. Заръча ми само на всяка цена да ви го кажа. Така ли каза? На всяка цена? Не, не точно така. Едва успя да ми го каже, като се извърна, добре, че аз се приближих бързо към нея. Но по лицето й се виждаше, че това беше заповед, безразлично дали изрична или не. Така ме погледна, че сърцето ми примря князът зададе още няколко въпроса. Но макар, че не узна нищо повече, тревогата му нарасна. Останал сам, той легна на дивана и пак се замисли. Може би ще има някой от тях до 9 часа и тя още се страхува да не изтърсе нещо пред гостите, каза си най-после той и пак зачака с нетърпение да се мръкне, като гледаше часовника си. Но разгадката дойде много преди вечерта и то под формата на ново посещение, дори на нова, мъчителна загадка. Точно половин час след като си бяха отишли епанчини, при него дойде и Полит, толкова уморен и изтощен, че влезе, без да каже нито дума, и сякаш лишен от съзнание, буквално се строполи в едно кресло и се задави в страшна кашлица, придружена с храчене на кръв, очите му блестяха и на страните му се появиха червени петна. Князът му каза нещо, но той не отговори и дълго време още не отговаряше, само махаше с ръка, за да не го безпокоят. Най-после се съвзе: Отивам си, едва промълви той с пресипнал глас. Искате ли да ви придружа? Попита князът и стана, но се спря като се сети, че преди малко му бяха забранили да излиза от къщи. И полит се засмя. Не, от тук си отивам. Продължи той със същия задъхан и хъркащ глас. Напротив, сметнах за необходимо да дойда при вас и то по работа, иначе не бих се решил да ви безпокоя. Там си отивам. И то този път струва ми се сериозно, свършено. Аз не казвам това, за да събудя съчувствие, вярвайте ми. Дори си легнах тази сутрин в 10 часа, за да не стана никак до оня момент, но се размислих и станах още веднъж, за да дойда при вас. Ще рече, трябваше. Жал ми е да ви гледам по-добре да бяхте ме повикали, отколкото сам да се измъчвате. Хайде, стига! Съжалихте ме, значи, спазихте изискванията за светската учтивост. О, забравих, как сте със здравето. Добре съм. Вчера не бях. Много. Чух, чух. Пострадала китайската ваза. Жалко, че не бях там. Но на въпроса. Първо, днес имах удоволствието да видя Гаврила Арделионович на среща с Аглая Ивановна при зелената пейка останах очуден до каква степен човек може да има глупав вид. Каза го на самата Агла Ивановна, след като Гаврила Ардалионович си отиде. Вие май на нищо не се очудвате, княже. Прибави той, като гледаше недоверчиво спокойното лице на княза. Казват, че да не се очудваш на нищо, било признак за голям ум. Според мене, би могло да бъде също така признак за голяма глупост. Впрочем, не намеквам за вас, извинете. Много съм нещастен днес в избора на моите изрази. Аз знаех още вчера, че Гаврила Арделионович започна князът, но спря, явно смутен, макар че и полиция досваше, задето той не се очудва. Знае ли сте? Гледайте! Впрочем, не си правете труд да ми разправяте. А не присъствувахте ли днес на срещата? Щом сам сте били там, видели сте, че ме няма. Е, може да сте се скрили зад някой храст. Във всеки случай се радвам, разбира се, за вас, защото мислех вече, че са предпочели Гаврила Арда пред вас. Моля ви да не ми говорите за това, и Полит, особено с такива изрази. Толкова повече, че вие знаете вече всичко. Лъжете се. Почти нищо не са ми казали и Аглая Ивановна сигурно знае, че не съм в течение на нищо. Дори и за тази среща почти нищичко не знаех. Вие казвате, че имало среща. Добре е тогава да не говорим за това. Но как така, хем сте знаели, хем не сте знаели? Вие казвате, добре, тогава да не говорим за това, не. Не, не бъдете толкова доверчив, особено ако нищо не знаете. И тъкмо за това сте доверчив, защото нищо не знаете. А знаете ли какви сметки си правят тези двамата, братът и сестрата? Може би това вече подозирате. Добре, добре, спирам, прибави той, като забеляза нетърпеливия жест на княза. Но аз дойдох по една лична работа, за която искам да се обясня. Дявол да го вземе, не може дори да се умре, без обяснение. Просто страшно колко обяснение има да давам. Искате ли да ме изслушате? Говорете, аз слушам. Обаче аз пак променям решението си. Ще почна с ганечка. Можете ли да си представите, че и на мене днес определиха среща при зелената пейка? Впрочем, аз не искам да лъжа. Сам настоях за срещата, натрапих се като обещах да разкрия една тайна. Не знам дали отидох много рано. Наистина, май отидох рано. Но щом заех мястото си до Аглая Ивановна, видях, че се появиха Гаврила Арделионович и Варвара Арделионовна, двамата по ръка, като на разходка. Стори ми се, че и двамата се смаяха и дори смутиха, като ме зърнаха, защото не очакваха да ме видят. Агла Ивановна се изчерви и ако щете, вярвайте, ако щете. Не дейте! Малко дори се посмоти било от моето присъствие било просто, дето видя Гаврила Арделионович, който беше наистина много хубав. Факт е обаче, че тя цялата се изчерви и в един миг спаси положението по най-смешен начин. Понадигна се, отговори на поздрава на Гаврила Арделионович и на любезната усмивка на Варвара Арделионовна, и изведнъж отсече. «Исках само да ви изразя лично задоволството си от вашите искрени и приятелски чувства. И ако един ден имам нужда от тях, вярвайте ми». Тя им се поклони за с Богом и те отминаха. Не бих могъл да кажа дали се почувствуваха подиграни или тържествуващи. Ганечка се беше почувствувал, разбира се, подигран. Нищо не беше разбрал и се бе изчервил като рак. Чуден израз взема понякога лицето му, но Варвара Ардалионовна схвана, струва ми се, че трябва по. Скоро да си оберат крушите и че няма какво повече да искат от тъгла Ивановна. И тя повлече брат си. Тя е по-умна от него и съм убеден, че сега тържествува. А пък аз бях отишъл да поприказваме с Аглая Ивановна и да се оговорим за срещата и с Настасия Филиповна. С Настасия Филиповна, извика князът. Аха, изглежда, вие губите хладнокръвие и почвате да се очудвате, много се радвам, че искате да приличате на човек. За това и ще ви поразвеселя. Ето какво значи да услужваш на млади и с благородна душа госпожици. Днес получих от нея плесница. Морална ли? Някак неволно попита князът. Да, не физическа. Смятам, че никой не би вдигнал сега ръка срещу човек в моето състояние. Дори жена. Даже ганечка няма да ме удари. Макар, че в един момент вчера мислех, че той ще се нахвърли върху мене. Басирам се, че знам какво мислите сега. Вие мислите, да речем, че не трябва да се бие, за това пък може да се удуши в съня му с възглавница или с мокър парцал. Дори трябва. По лицето ви е изписано, че в този момент това мислите. Никога не съм мислил подобно нещо. С отвращение каза князът. Не знам, тази нощ сънувах, че ме удуши с мокър парцал. Един човек. Хайде, на вас ще кажа кой беше. Представете си, рогожин. Как мислите, може ли да се удуши човек с мокър парцал? Не знам. Чувал съм, че може. Добре, да не говорим повече. Да видим сега. Защо да съм клюкар? Защо тя ме нахока днес, че съм клюкар? И забележете, направи го, след като ме изслуша до край и дори ми зададе някои допълнителни въпроси. Ала такива са жените. Зарад нея влязох във връзка с Рогожин, впрочем, интересен човек. В нейн интерес уредих лична среща с Настасия Филиповна. Дали не засегнах честолюбието й, като намекнах, че се е зарадвала на огриските от Настасия Филиповна, не отричам, винаги съм и разправил това, но го правих в нейн интерес. Две писма и написах в този тон и ето днес трето – срещата – с това и започнах преди малко, като казах, че е унизително за нея. А освен това, и думата огриски не е моя, а чужда. Поне Оганечка всички я употребяваха, тя самата го потвърди. Защо да съм тогава за нея клюкар? Виждам, виждам. Надува ви ужасен смях, като ме гледате сега. И аз се обзалагам. Смятате, че за мене се отнасят тези глупави стихове ще блесне може би в моята нощ печална звезда, звезда ще блесне може би в моята нощ печална. Из стихотворението на А. С. Пушкин, Елегия, Безумна и хлед тога е веселе, 1830. На любовта усмивката прощална. Ха-ха-ха! Разсмя се изведнъж, той истерично и се закашля. Забележете, прибави той закашлен, какъв е ганечка. Говори за огриски а самият той желая сега да се възползва от тях. Князът дълго време не каза нищо. Той беше ужасен. Вие говорихте за среща с Настасия Филиповна. Смънка той най-после. Но нима вие наистина не знаете, че днес ще има среща между Аглая Ивановна и Настасия Филиповна, за което Настасия Филиповна е повикана нарочно от Петербург чрез посредничеството на Рогожин. По покана на Аглая Ивановна и с моите усилия, и се намира сега заедно с Рогожин много наблизо до вас, в предишната си квартира, у същата госпожа Дария Алексеевна, нейна приятелка, с много съмнително име. И там, в тази съмнителна къща, Аглая Ивановна ще отиде днес на приятелски разговор с Настасия Филиповна и за да разрешат разни задачи. Искат да приказват за аритметика. Не знаехте ли? Честна дума, това е невероятно. Толкова по-добре, ако е невероятно. Но откъде знаете? Макар, че тук муха да прехвъркне. И вече всички знаят. Такова е мястото, дето живеем. Но аз ви предупредих и вие можете да ми бъдете благодарен. Хайде довиждане на оня свят навярно. Още една дума. Ако съм постъпвал подло спрямо вас, то е, защото нямам причини да ви пожертвувам интересите си, ще се съгласите, нали? защо да защищавам вашите, та нали на нея посветих моята изповед, не знаехте ли? И как посрещна тя това? Хе-хе! Но виж, спрямо нея не съм бил подъл, в нищо не съм виновен пред нея. А тя ме посрами и изложи. Впрочем и пред вас, в нищо не съм виновен. Ако си позволих, пред нея намека за тези огриски и други подобни, в замяна на това пък ви съобщавам деня, часа, и мястото на срещата, разкривам ви цялата тази игра. От яд, разбира се, а не от великодушие. С Богом, аз съм бъбрив като пелтек или като охтичав. Но вие си отваряйте очите, вземайте мерки и то по-бързо, ако само сте достоен да носите името човек. Срещата ще стане до вечера, това е сигурно. Иполит тръгна към вратата, но князът викна подире му и той се спря на прага значи според вас Аглая Ивановна ще отиде днес лично у Настасия Филиповна, попита князът. По страните и на челото му избиха червени петна. Не знам точно, но навярно е така, отговори и Полит, като се ползърна. Впрочем, и не може да бъде другояче. яче. Настасия Филиповна няма да отиде у нея, нали? И Оганечка не може да отиде. От тях има човек на смъртно легло. Не е ли на умиране генералът? това само стига, за да не може да отиде у него, отвърна князът. Но как ще излезе тя? Дори и да иска, вие не познавате, нравите в тази къща. Тя не може да отиде сама у Настасия Филиповна, това са празни приказки. Да ви кажа ли, княже, никой не скача от прозореца, но стане ли пожар и най-големият джентълмен, и най-изисканата дама могат да скочат. Стане ли и нужда, няма що, нашата госпожица ще отиде и при Настасия Филиповна. Но нима тях никъде не ги пускат, вашите госпожици де. Не, не това исках да кажа. Щом не е това, достатъчно е за нея да слезе от входната площадка и да тръгне направо, пък ако ще и да не се връща после от дома си. Има случаи, когато и кораби се горят понякога и човек не се връща дори вкъщи. Животът не се състои само от закуски, обеди и князе шече мене ми се струва, че вие вземате Аглая Ивановна за малко момиче или за някаква пансионерка. Аз и го казах вече и тя май се съгласи с мене. Чакайте да стане 7 или 8 часа. Да бях на ваше място, щях да пратя там някого на стража, за да издебне точно момента, когато тя ще слезе от входната площадка. Пратете поне Коля. Той на драго сърце ще шпионира, бъдете сигурен, за вас естествено. Защото всичко това е относително. Ха-ха! И Полити излезе. Нямаше причина князът да праща някого да шпионира, дори ако беше способен на подобна постъпка. Заповедта на Аглая е да стои в къщи ставаше за него сега почти ясна. Може би тя имаше намерение да дойде да го потърси. А може би наистина е искала да го задържи в къщи, тъкмо за да не се изтърси там по време на срещата. И това беше възможно. Виеше му се свят цялата стая се въртеше около него. Легна на дивана и затвори очи. Така или иначе работата вземаше решителен, пълен обрат. Не, той не смяташе Аглая нито за малко момиче, нито за пансионерка. Чувствуваше сега, че отдавна вече се е боял и то тък му от нещо подобно. Но защо тя иска да я види? Студени тръпки минаха по цялото му тяло. Той беше отново в треска. Не, той не я смяташе за дете. Ужасяваха го напоследък някои нейни възгледи, някои думи. Друг път му се струваше, че тя прави като че ли големи усилия да се владее, да се сдържа, и той си спомняше, че това го плашеше. Наистина през всичките тези дни той се мъчеше да не мисли за това, отпъждаше тежките си мисли. Но какво се криеше в тази душа? Той въпрос го измъчваше отдавна, макар че той имаше вяра в нейната душа. И ето, че всичко това щеше да се разреши и разясни още днес. Страшна мисъл! И пак тази жена. Защо винаги му се беше струвало, че тя ще се яви в съдбоносния момент, за да скъса като гнил конец цялата му съдба? Макар и в полунес, той беше готов да се закълне сега, че това чувство не беше го напускало никога. Ако напоследък се мъчеше да я забрави, то беше единствено, защото се боеше от нея. Тогава, обичаше ли я той или я мразеше, той не си зададе този въпрос нито веднъж днес. В това отношение сърцето му беше чисто. Той знаеше кого обича. Това, което го плашеше, не беше толкова срещата между двете жени, нито нейната странност, нито причината за нея, Неизвестно още нему, нито нейният изход, какъвто и да бъде. Плашеше го самата Настасия Филиповна. Той си спомни вече по-късно, след няколко дни, че през тези трескави часове постоянно му се струваше, че вижда нейните очи, нейния поглед, че чува нейния глас. Някакъв странен глас, макар че малко нещо бе останало в паметта му след тези трескави и мъчителни часове. Едва помнеше, например, че Вера му донесе обеда и че той яде, но не си спомняше дали бе спал след това или не. Знаеше само, че нея вечер почна да различава напълно ясно всичко едва от момента, когато Аглая влезе изведнъж при него на терасата и той скочи от дивана и отиде до средата на стаята, да я посрещне. Беше седем и четвърт. Аглая бе съвсем сама, облечена просто и сякаш набързо, с леко на метало. Лицето й беше бледо, както при последната им среща, но очите й святкаха с ярък и сух блясък. Такъв израз в погледа и той не бе виждал никога у нея. Тя го изгледа внимателно. Вие сте напълно готов, Забеляза тя тихо и като че ли спокойно. Облечен сте с шапка в ръка. Значи, са ви предупредили. Аз знам кой. Иполит. Да, той ми говори. Смънка князът почти полумъртъв. Да вървим. Вие знаете, че трябва непременно да ме придружите. Имате, струва ми се, достатъчно сили да излезете, нали? Сили имам, но. Възможно ли е това? Той млъкна изведнъж и не можа да промълви повече ни дума. Това беше едничкият му опит да спре тази безумна жена, а след това тръгна по и като роб. Колкото и да бяха смътни мислите му, все пак разбираше, че тя ще отиде там и без него, и за това на всяка цена трябваше да я придружава. Той отгатваше колко силна е нейната решителност. Не му беше по силите да спре този див порив. Те вървяха мълко ми по целия път, не размениха почти нито една дума. Той забеляза само, че тя знае добре пътя и когато й предложи да заобиколят по една по-далечна, но по-малко оживена уличка, тя го изслуша като че много внимателно и отговори на късо. Все едно. Когато стигнаха до сам къщата на Дария Алексеевна, голяма и стара дървена постройка, оттам излезе една разкошно облечена дама, придружена от младо момиче. Те се качиха в великолепната каляска, която ги чакаше пред портата, като приказваха и се смееха високо, без да погледнат нито веднъж към новодошлите, сякаш не ги бяха забелязали. Щом каляската се отдалечи, вратата веднага се отвори повторно и Рогожин, който ги чакаше ги пусна да влязат и заключи след тях. Освен нас, четиримата няма никой сега в цялата къща. Забеляза той на висок глас и погледна странно княза. Настасия Филиповна ги чакаше още в първата стая – също облечена много просто и цялата в черно. Тя стана да ги посрещне, но не се усмихна и дори не подаде ръка на княза. Тя нетърпеливо впери неспокоен поглед в Аглая. Двете седнаха малко далеч една от друга, Аглая на дивана, въгъла на стаята, Настасия Филиповна до прозореца. Князът и Рогожин останаха прави, пък, и никой не ги покани да седнат. Князът погледна пак Рогожин с недоумение и сякаш с болка, но той все още се усмихваше с предишната си усмивка. Мълчанието продължи още няколко мига. Някаква зловеща тръпка мина, най-после по лицето на Анастасия Филиповна. Погледът ти, който тя нито за миг не откъсваше от гостенката си, доби израз на упоритост, твърдост и почти омраза. Агла е наглед безмутена, но не оплашена. На тя беше погледнала бегло съперницата си и сега през цялото време седеше с наведени очи, като че ли мислеше. Един-два пъти сякаш неволно тя обгърна с поглед стаята. По лицето й се изписа явно отвращение, като че се боеше да не се измърси тук. Тя оправяше машинално дрехата си и дори с безпокойство промени веднъж мястото си, като се дръпна към мъгъла на дивана. Надали самата тя съзнаваше всичките си движения, но тяхната несъзнателност ги правеше още по-оскърбителни. Най-после тя се реши да посрещне твърдо святкащия поглед на Анастасия Филиповна, в който веднага прочете ясно омразата на своята съперница. Жената разбра жената. Аглая е трепна. Вие знаете, естествено, защо ви поканих да дойдете, каза най-после тя, но много тихо и като се спираше един-два пъти, докато довърши тази къса фраза. Не, нищо не знам, отвърна Анастасия Филиповна сухо и рязко. Аглая е се изчерви може би изведнъж и се видя ужасно, чудно и невероятно, че е седнала сега до тази жена, в къщата на тази жена, и чувствува нужда да чуе нейния отговор. При първите звуци на гласа на Анастасия Филиповна, сякаш тръпки минаха по тялото й. Разбира се, тази жена забеляза много добре всичко това. Вие всичко разбирате, но нарочно се правите, че уж не разбирате. Почти пошепна Аглая, като гледаше навъсено в земята. Защо пък, едва-едва се усмихна Настасия Филиповна. Вие искате да се възползвате от моето положение, от това, че съм във вашия дом. Смешно и неловко продължи Аглая. За това положение сте виновна вие, а не аз, избухна изведнъж Настасия Филиповна. Не аз ви поканих, а вие ме поканихте на тази среща, причината за която не знам и до сега. Аглая вдигна над мен глава. Сдържайте езика си. Аз не съм дошла тук да се боря с вас с това оръжие, което е свойствено на вас. О, значи все пак сте дошли да се борите. Представете си, аз пък смятах, че вие сте по-остроумна. И двете се гледаха една друга, без да скриват вече омразата си. А едната от тези жени беше същата, която бе писала неотдавна на другата толкова трогателни писма. И ето, че всичко се изпари от първата среща, от първите думи. Как да се обясни това? в този момент, като че ли никой от присъствуващите в тази стая лица, не намираше в това нищо чудно. Князът, който до вчера още не би повярвал, че е възможно да види подобна сцена дори на сън, сега стоеше, гледаше и слушаше така, сякаш отдавна вече я беше предчувствовал. Най-фантастичният сън се беше превърнал изведнъж в най-ярка и конкретна действителност. В този момент едната от тези жени толкова много презираше другата, и така желаеше да й го каже. Може би бе дошла дори само за това, както се изрази на другия ден Рогожин, че колкото и екстравагантна да беше другата, колкото и разстроен ум и болна душа да имаше, като че не би могла да запази никакво обмислено от напред държане срещу злъчното и чисто женско презрение на своята съперница. Князът беше сигурен, че Настасия Филиповна няма да заприказва първа за писмата. Посвяткащите й погледи, той се досещаше какво може да изтрува сега това, че ги е написала. Но той би дал половината си живот да не заприказва за тях сега и Аглая. Но Аглая като че ли изведнъж се съвзе и се овладя. Вие не ме разбрахте, каза тя. Аз не съм дошла, за да се карам с вас, макар и да не ви обичам. Аз, аз дойдох тук, за да ви говоря човешки. Когато ви поканих на тази среща, аз бях вече решила за какво ще говоря с вас, и няма да отстъпя от това си решение, ако ще би и никак да не ме разберете. Толкова по-зле ще бъде за вас, а не за мене. Аз исках да ви отговоря на това, което ми писахте, и то да отговоря лично, защото така ми се видя по-удобно. Чуйте проче отговора ми на всички ваши писма. За пръв път ми дожеля за княз Лев Николаевич в деня, когато се запознах с него и когато по-късно научих за всичко случило се вечерта у вас. Дожеля ми за него – тъй като той е толкова простодушен човек, та в простотата си е повярвал, че може да бъде щастлив. С една жена, с такъв характер, това, от което се боях за него, стана. Вие не сте могли да го обикнете, измъчили сте го и сте го оставили. А не сте могли да го обикнете, защото сте много горда. Не, не горда, сгреших, а суетна. Дори не и това. Вие сте егоистка до лудост, което се доказва, и от вашите писма до мене. Вие не можахте да обикнете едно толкова добродушно същество, като него, и дори може би в сърцето си сте го презирали и сте му се смели. Вие можете да обичате само собствения си позор и постоянната мисъл, че са ви опозорили и оскърбили. Ако бяхте по-малко безчесна или съвсем не бяхте, щяхте да бъдете по-нещастна. Аглая произнасяше с наслада и много бързо тези думи, които отдавна вече бе приготвила и обмислила. Още тогава обмислила, когато и на сън не й бе идвало, че е възможна сегашната среща. Тя следеше с злобен поглед, какво отражение ще имат те върху. Изкривеното от вълнение лице на Анастасия Филиповна. Спомняте ли си? Продължи тя. Тогава той ми писа едно писмо, за което ми каза, че вие го знаете и дори сте го чели. От това писмо аз разбрах всичко. И то добре го разбрах. Неодавна той сам ми потвърди дума по дума всичко, което ви казвам сега. След писмото почнах да чакам. Отгатнах, че вие сигурно ще дойдете тук, защото не можете да живеете без Петербург. Твърде млада и хубава сте още за провинцията. Тези думи, впрочем, също не са мои. Прибави тя като цяла се изчерви и от този миг червенината не се махаше вече от лицето и чак докато спря да говори. Когато видях отново княза, страшно ме заболя, и ми стана обидно за него. Не се смейте. Ако се смеете, ще рече, че сте недостойна да разберете това. Вие виждате, че аз не се смея. Отговори тъжно и строго на Стасия Филиповна. Впрочем, мене ми е все едно, смейте се колкото искате. Когато сама го разпитах, той ми каза, че отдавна вече не ви обича, че дори споменът за вас е мъчителен за него, но че му е жал за вас и че когато мисли за вас, сърцето му е като че ли пронизано завинаги. Длъжна съм още да ви кажа, че не съм срещала в живота си човек, равен Нему по благородно добродушие и безгранична доверчивост. След като чух това от Него, разбрах, че всеки, който иска, би могъл да го излъже, а който го излъже, ще бъде после простен от Него. Ето защо го обикнах. Аглая спря за миг, поразена, сякаш не вярвайки на себе си, че е могла да произнесе такава дума но в същото време почти безгранична гордост засия в погледа й, струваше и се, че сега всичко й е безразлично, дори ако тази жена почнеше сега да се смее на признанието, което се беше изплъзнало от устата й. Казах ви всичко и сега вие сигурно вече разбрахте какво искам от вас, нали? Може би разбрах, но кажете го вие самата. Отговори тихо Настасия Филиповна. Лицето на Аглая пламна от гняв. Исках да узная от вас каза тя твърдо и сричка по сричка. С какво право вие се месите в неговите чувства към мене? С какво право посмяхте да ми пишете писма? С какво право вие заявявате всеки момент на него и на мене, че го обичате, след като сама го напуснахте и избягахте от него така обидно и позорно? Аз не съм заявявала нито на него, нито на вас, че го обичам, отговори с усилие Настасия Филиповна. Но, вие имате право, че избягах от него. Прибави тя едва чуто. Как не сте заявявали нито на него, нито на мене? Извика Аглая. А вашите писма? Кой ви е молил да ни сватосвате и да ме увещавате да се омъжа за него? Нима това не е заявяване, защо ни се натрапвате? Отначало смятах, че вие искате напротив да ми вдъхнете отвращение към него с намесата си между нас, за да скъсам с него. Едва по-късно се сетих в какво се състои работата, вие просто сте си въобразили, че вършите голям подвиг с всичките тези превземки. Та способна ли сте да го обичате, като обичате толкова много суетността си, защо просто не заминахте от тук, вместо да ми пишете смешни писма? Защо не се омъжите сега за този благороден човек, който толкова ви обича и ви направи честа да ви предложи ръката си? Причината е много ясна. Омъжите ли се за Рогожин? Как ще се чувствате тогава, онеправдана? дори твърде голяма чест ще извлечете от това. Евгений Павлич казваше за вас, че сте чели твърде много поезия и се твърде много образована за вашето положение. Че предпочитате да четете, отколкото да работите, прибавете и вашата суетност и ето всичките ваши причини. А вие не сте ли безделница? Разговорът стигна много бързо и много открито до толкова неочакван предел. Неочакван, защото когато тръгваше за Павловск, Настасия Филиповна все още си правеше някакви иллюзии, макар че очакваше от тази среща, разбира се, по-скоро нещо лошо. Отколкото добро. Аглая веднага се беше увлякла неодържимо като припадане от високо и не можеше да противостои на ужасната наслада на отмъщението. За Настасия Филиповна бе дори странно, че я вижда в такова състояние. Бъркана още от първия момент, тя я гледаше и сякаш не вярваше на очите си. Беше ли наистина тя една жена, която е прочела много поезия, както предполагаше Евгений Павлович, или беше просто луда, както бе убеден князът? Във всеки случай тази жена, въпреки че понякога се държеше много цинично и дръско, беше всъщност много по-срамежлива, по-нежна и по-доверчива, отколкото можеше да се съди за нея. Вярно, че в нея имаше нещо много непрактично, мечтателно, прикрито и фантастично, но наред е това имаше и силни и дълбоки чувства. Князът го разбираше. Страданието бе изписано по лицето й. Аглая го забеляза и потрепери от омраза. Как смеете да ми говорите с такъв тон? Каза тя с неизразимо високомерие в отговор на бележката на Настасия Филиповна. Навярно не сте чули добре, очуди се Настасия Филиповна. С какъв тон съм ви говорила. Ако сте искали да бъдете честна жена. Защо не сте скъсали на времето с вашия преластител тоцки съвсем просто? Без театралности. Каза неочаквано Аглая, ни в клин, ни в ръкав. Какво знаете вие за моето положение, за да си позволявате да ме съдите? Трепна и ужасно побледня на Стасия Филиповна. Знам това, че не сте отишли да работите, а сте се повлекли с богаташа Рогожин, за да играете ролята на паднал ангел. Не се чудя, дето Тоцки е искал да се застреля заради този паднал ангел. Престанете! С отвращение и като че с болка каза Настасия Филиповна. Вие сте ме разбрали толкова колкото слугинята на Дария Алексеевна, която тези дни се съди с годеника си при мировия съдия. Тя би ме разбрала по-добре от вас. Навярно е честно момиче и живее от своя труд. Защо говорите с такова презрение за слугинята? Аз не говоря с презрение за труда, а за вас, когато говорите за труда. Ако искахте да бъдете честна, щяхте и перачка да станете. И двете станаха и побледнели се измерваха с очи. Аглая, спрете! Вие сте несправедлива! Извика князът разстроен. Рогожин вече не се усмихваше, а слушаше с стиснати устни и с кръстени ръце. Ето, погледнете я, каза Настасия Филиповна, треперейки от ярост. Погледнете тази госпожица, а аз я смятах за ангел. Как сте дошли без говернантката си тук, Аглая Ивановна? А искате ли? Искате ли да ви кажа веднага, направо, без заобикалки, защо сте дошли тук? Оплашили сте се. Ето защо сте дошли. От вас ли съм се оплашила? Попита Аглая извън себе си смаяна от наивната дързост, че са посмели да говорят така с нея. Разбира се, от мене. Щом сте решили да дойдете при мене, значи боите се от мене. Човек не презира тези, от които се бои и като си помисля, че съм ви уважавала дори до този момент. А знаете ли защо се боите от мене и каква е сега главната ви цел? Искали сте лично да се уверите, коя от двете ни той обича повече? Защото сте ужасно ревнива. Той ми каза вече, че ви мрази. Едва промълвия глая. Възможно. Възможно е да не съм достойна за него, само че... Само че вие излъгахте. Струва ми се. Той не може да ме мрази и не е могъл да ви каже това. Впрочем, аз съм склонна да ви простя от уважение към вашето положение, само че все пак аз имах по-добро мнение за вас. Смятах ви за по-умна и дори по-хубава Бога ми. Хайде, вземете си вашето съкровище. Ето го, той ви гледа, не може да дойде на себе си. Вземете го, но при едно условие. Махайте се веднага от тук. Още в този момент тя падна в креслото и се обля в сълзи ала изведнъж очите й блеснаха с нов блясък. Тя погледна в тренчено Аглая и стана. А искаш ли я и сега да му заповядам? Чуваш ли? Само да му заповядам. И той на часа ще те напусне и ще остане завинаги при мене, ще се ожени за мене, а ти ще се върнеш бежешком в къщи сама. Искаш ли, искаш ли? Викна тя като безумна. И може би сама почти не си вярваше, че е могла да каже такива думи. Аглая се спусна в оплаха към вратата но се спря на прага като закована и чу, искаш ли да изпъди Рогожин? Ти мислеше, че аз ще се омъжа за Рогожин, за да ти направя удоволствие. Ей, на, сега пред тебе ще му извикам. Върви си, Рогожин. А на княза ще кажа, помниш ли какво ми бе обещал? Господи, защо толкова се унижих пред тях, та не е ме ли уверяваше ти? Княже, че ще тръгнеш след мене, каквото и да ми се случи, и че никога няма да ме напуснеш, че ме обичаш, че всичко ми прощаваш и ме уува. Да, и това каза, и аз избягах от тебе, само за да ти върна свободата, но сега вече не искам. Защо тя постъпи с мене като с някаква безсрамница? Попитай Рогожин, безсрамница ли съм? Той ще ти каже. Сега, когато тя ме опозори, и то пред твоите очи, ти ще се отвърнеш ли от мене, за да си отидеш под ръка с нея. Но бъди проклет, ако го направиш, защото ти си единственият човек, в когото аз повярвах. Бърви си, Рогожин, не си ми потребен. Извика тя почти в безсъзнание. Думите излизаха с мъка от гърдите, лицето й беше изкривено, устните засъхнали. Явно бе, че сама не вярваше нито дума от това, което бе току-що казала в пристъп на самохвалство но в същото време искаше да продължи поне още един миг само измамата. Кризата беше толкова силна, че може би щеше да докара смъртта й, така поне се стори на княза. Ето го, гледай, извика най-после тя на Аглая, като и посочи княза. Ако не дойде веднага при мене и не те остави зарад мене, вземи го, отстъпвам ти го, не го искам повече. И двете жени бяха застанали неподвижно, сякаш чакаха отговора на княза, когато гледаха като побъркани. Но той може би и не разбираше цялата сила на този зов. Това беше дори сигурно. Той виждаше пред себе си само едно отчаяно, безумно лице, което бе пронизало завинаги сърцето му, както се бе изтървал да каже веднъж на Аглая. Не можа повече да издържи и като сочеше към Настасия Филиповна, обърна се с молба и укор към Аглая. Възможно ли е, не виждате ли колко е нещастна? Но едва можа да каже това и онемя пред ужасния поглед на Аглая в този поглед личеше такова страдание и в същото време такава безкрайна омраза, че той плесна с ръце, нададе вик и се спусна към нея. Но беше вече късно. Тя не можа да понесе дори един миг да се колебае той, закри с ръце лицето си и извика «Ах, Боже мой!» и се втурна да излезе, последвана от Рогожин, който искаше да й отключи пътната врата. Князът също се затече но на прага го хванаха две ръце. Посърналото изкривено лице на Анастасия Филиповна го гледаше вперено и по синелите й устни шаваха, питайки. Ти тичаш подир нея, подир нея. Тя падна в безсъзнание на ръцете му. Той я е вдигна, внесе я в стаята, сложи я в креслото и застана наведен над нея в тъпо очакване. На масичката имаше чаша с вода. Рогожин, който се беше върнал, я взе и плисна водата в лицето й. Тя отвори очи, и около една минута не можа нищо да разбере, но изведнъж се огледа, трепна, извика и се хвърли към княза. Мой, мой, извика тя. Отида си гордата госпожица, а. Ха-ха-ха, размя се тя истерично. Ха-ха-ха, а аз го бях отстъпила на тази госпожица. Защо? Защо? Луда бях. Луда, върви си, Рогожин. Ха-ха-ха. Рогожин ги изгледа продължително и без да каже нито дума взе шапката си и излезе. Десет минути по-късно князът седеше до Настасия Филиповна, не откъсваше очи от нея и я милваше по главата и лицето с две ръце като малко дете. Той се смееше, когато тя се смееше и беше готов да се разплаче, щом видеше сълзи в очите й. Нищо не казваше, само слушаше внимателно нейното забързано, възторжено и несвързано бърборене, от което надали разбираше нещо – но мило се усмихваше и щом му се стореше, че тя пак започва да тъжи или да плаче, да кори или да се оплаква. Веднага вземаше отново да я милва по главата и нежно да гали с ръце бузите й, като я отешаваше и увещаваше като дете. Девето римско изтекли бяха две седмици от случката, разказана в последната глава. И положението на действуващите лица от нашия разказ толкова се измени, че за нас е извънредно мъчно да продължим, без да дадем специални обяснения. И все пак, ние чувстваме, че наш дълг е да се ограничим с едно просто излагане на фактите, по възможност без специални обяснения. И то потвърде простата причина, че в много случаи сами изпитваме затруднение да обясним станалото. Подобно предупреждение от наша страна сигурно би се видяло на читателя много странно и неясно. Как може да се разправя за неща, когато нямаш за тях нито ясна представа? нито лично мнение, за да не се поставим в още по-фалшиво положение, ние ще се помъчим да обясним мисълта си с един пример. И може би благосклонният читател ще разбере къде е точно нашето затруднение, толкова повече, че този пример няма да бъде отклонение от предмета. А, напротив, пряко и непосредствено продължение на разказа. Две седмици по-късно, т.е. в началото на юли, дори в течение на тези две седмици, историята на нашия герой и най-вече последното му приключение взеха един странен и съвсем забавен обрат. Почти невероятна и в същото време, почти извън всяко съмнение, тази история малко по малко стана известна из всичките улици, съседни на вилите на Лебедев, Птицин, Дария Алексеевна и Япанчини, накъсо казано почти из целия град и дори в околностите му. Почти цялото общество, местни хора, летовници, гости, идващи за музиката, всички почнаха да разправят една и съща история в хиляди различни вариации. Как един княз направил скандал в една честна и известна къща, напуснал една девойка от тази къща, за която бил вече годен, увлякал се по една известна лека жена, скъсал всичките си предишни връзки и въпреки всичко, въпреки заплахите и общото негодование на публиката, възнамерява да се ожени наскоро с тази опозорена жена, дори тук в Павловск, пред очите на целия свят, с вдигната глава и като гледа всички право в очите. Така украсиха тази история с скандални подробности, така замесиха в нея известни и видни лица, представиха я с такива фантастични и таинствени особености и от друга страна я подкрепиха с толкова неопровержими и очевидни факти, че общото любопитство и клюките, които породи тя, бяха напълно извинителни. Най-тънкото, хитро и в същото време приемливо тълкуване на случката беше дадено от няколко сериозни клюкари измежду оная категория разумни хора, които винаги, във всяко общество, бързат първи те да обяснят случката на другите и в тая работа намират призванието си, а често пъти и утешението си. Според тяхната версия това било един млад човек от добро семейство княз, горе-долу богат, Глупавичък, но демократ и побъркан на тема съвременен нихилизъм, който ни бе описан от господин Тургенев звезда. Този млад човек, който едва знаел да говори руски, се влюбил в едната дъщеря на генерал Епанчин и имал такъв успех, че го приели в къщата като годеник. Ала князът уж поступил лицемерно спрямо това семейство, подобно на оня френски семинарист, за когото наскоро писаха вестниците, и който нарочно приел да бъде посветен в свещенически сан нарочно сам поискал да бъде посветен, изпълнил всички обреди, всички поклонения, целувания, клетви и прочее, а още на другия ден в публично писмо до своя епископ заявява, че понеже не вярва в Бога и смята за безчестно да лъже народа и да живее на негови разноски, се отказва от своя сан. Писмото си напечатал в либералните вестници. Разказваха, че този атеист нарочно чакал една тържествена вечер, дадена от родителите на годеницата си, дето бил представен на много знатни личности, за да заяви високо и пред всички своето верою, да се подиграе с почтените съновници, да се откаже публично и оскърбително от своята годеница. А когато се съпротивлявал на слугите, на които било заповядано да го изведат, счупил една великолепна китайска ваза. Прибавяха също като характеристика на съвременните нрави, че безразсъдният млад човек наистина обичал своята годеница, генералската дъщеря, но скъсал с нея единствено за да покаже нихилизма си. И за да бъде скандалът още по-голям, той не се отказал от удоволствието да се ожени пред лицето на всички за една пропаднала жена и така да докаже, че според неговите убеждения няма нито пропаднали, нито добродетелни жени, а има само една свободна жена, че той не вярва в старите светски деления, а вярва само в женския въпрос, че най-после пропадналата жена стои в неговите очи дори малко по-високо от непропадналата. Това обяснение се видя много вероятно и беше прието от повечето летовници, толкова повече, че се потвърждаваше от всекидневните факти. Вярно, че много неща оставаха неизяснени. Разправяха, че клетото момиче толкова обичало своя годеник – някои казваха преластител. Че изтичало при него още на другия ден, след като той я е напуснал в къщата на любовницата му. Други, напротив, уверяваха, че той нарочно е завлякал при любовницата си от чист нихилизъм, т.е. за да я опозори и оскърби. Както и да е, интересът към тая случка нарастваше от ден на ден. При това нямаше вече никакво съмнение, че скандалната сватба наистина ще стане звезда, нихилизъм. Който ни бе описан от господин Тургенев. Намек за романа на Тургенев, бащи и деца 1862. Високо ценен от Достоевски. Виж писимо и С. Тургенева к. Ф. М. Достоевско му от 3018, март 1862 година. Ф. М. Достоевски и, и С. Тургенев. Переписка Академия Л. 1928 страница 3540. И ето сега, ако ни поискат обяснения, не за нихилистичните подробности на събитието, а просто за това, доколко обявената сватба отговаря на действителните желания на княза, в какво именно се изразяват сега тези желания, какво е точно сегашното състояние на духа на нашия герой и други подобни неща, ние да си признаем, Бихме били много затруднени да отговорим. Ние знаем, само че сватбата бе наистина обявена и че князът лично натовари Лебедев, Келер и някакъв познат на Лебедев, когато той представи на княза по този случай да се погрижат за всичко необходимо, както за вчерквата, така и за вкъщи, че бе наредено да не се жалят парите, че Настасия Филиповна настояваше сватбата да стане колкото се може по-бързо. Че поличната молба на Келер. Князът го избра за шафер, Анастасия Филиповна избра Бурдовски, който се съгласи с възторг и че денят на сватбата бе определен за в началото на юли. Ала освен тези много точни обстоятелства, ние знаем още някои факти, които напълно ни объркват тъкмо, защото противоречат на изложените по-горе. Ние силно подозираме, например, че след като е натоварил Лебедев и другите да се погрижат за всичко – князът почти в същия още ден е забравил и за церемониал майстора, и за шаферите, и за сватбата, и че ако е побързал да прехвърли тази главоболна работа върху другите, направил го е единствено за да не мисли вече самият той за това и дори може би по-скоро да го забрави. Но в такъв случай за какво е мислял той, какво е искал да запомни и за какво е жадувал, няма също така съмнение, че над него не е било извършено никакво насилие, да речем, от страна на Настасия Филиповна, че тя наистина е искала да се ускори сватбата и че тъкмо тя е измислила тази сватба, а не князът. Но князът се е съгласил доброволно, дори го е направил някак разсеяно, сякаш го молят за нещо доста обикновено. Ние знаем доста много подобни странни факти, като този, но според нас, колкото и да ги посочваме, те не могат да спомогнат за изясняване на работата, а дори ще я затъмнят нека дадем все пак още един пример. Така ние знаем сигурно, че през тези две седмици князът прекарваше цели дни и вечери заедно с Настасия Филиповна, че тя го вземаше на разходка и да идат да слушат музика, че той се разхождаше всеки ден с нея с каляска, че почваше да се тревожи за нея, ако минеше само един час, без да я види. Имаше значи всички признаци, че я обича искрено че я слушаше с нежна и кротка усмивка по цели часове, за каквото и да му говореше, без сам да каже почти нищо. Ала ние знаем също така, че по няколко пъти, дори много често, през тези същите дни, той отиваше изведнъж у Епанчини, без да крие това от Настасия Филиповна, която изпадаше в отчаяние от тези посещения. Ние знаем, че докато бяха в Павловск, Епанчини не го приемаха и постоянно му отказваха да се види с Аглая Ивановна че той си отиваше, без да каже нито дума, а още на другия ден отново отиваше от тях, сякаш бе забравил напълно за вчерашния отказ и естествено получаваше нов отказ. Известно ни е също, че един час, а може би и по-малко, след като Аглая Ивановна избяга от Настасия Филиповна, Князът беше вече у разбира се, убеден, че ще я намери там. Появяването му хвърли семейството в голямо смущение и оплаха, защото Аглая още не беше се прибирала вкъщи и едва от него научиха за пръв път, че тя е ходила с него Анастасия Филиповна. Разправяха по-късно, че съвета Прокофиевна, дъщерите й и дори княз, шече че се отнесли тогава с княза извънредно грубо, враждебно и че още тогава са сърдити, изразимо заявили, че не искат вече да го знаят и познават, особено когато Варвара Арделионовна неочаквано дошла да съобщи на Лисавета Прокофиевна, че от един час вече Аглая Ивановна се намира у нея, в ужасно състояние, и изглежда не иска да се върне в къщи. Тази последна новина, която най-вече смаяли съвета Прокофиевна, беше напълно вярна. Наистина, когато излезе от Настасия Филиповна, Аглая би предпочела да умре, отколкото да се яви сега пред очите на домашните си и за това Нина Александровна. А от своя страна, Варвара Ардалионовна сметна за необходимо да съобщи веднага на Лисавета Прокофиевна за всичко станало. Майката и дъщерите се затекоха на часа у Нина Александровна, а бащата на семейството Иван Фьодорович, щом се върна в къщи, ги последва. Подир дамите се затътри княз Лев Николаевич. Въпреки, че го бяха изгонили и му бяха казали груби думи. Но по нареждане на Варвара Ардалионовна, и там не го пуснаха да види Аглая. Впрочем, всичко се свърши с това, че когато Аглая видя как майка ѝ и сестрите й плачеха над нея, без да й кажат нито една укорна дума, тя се хвърли в прегръдките им и веднага се върна с тях къщи. Разправяха също, макар че тези слухове не бяха напълно достоверни, че и този път Гаврила Ардалионович нямал никакъв късмет. Останал сам с Аглая. Докато Варвара Арделионовна изтичала да иде Олисавета Прокофиевна, той решил да използва случая, за да й говори за любовта си. Като го слушала, Аглая е забравила за мъката и сълзите си и прихнала да се смее. После изведнъж му задала един странен въпрос – готов ли е за да докаже любовта си, да си изгори веднага пръста на пламъка на една свещ? Гаврила Арделионович Бил казват – толкова смаян и същисан от това предложение, че като видяла слисаното му лице, Агла е избухнала в истеричен смях и избягала в горния етаж при Нина Александровна, дето я намерили и родителите й. Този инцидент бе съобщен на княза на другия ден от Иполит, който понеже не ставаше вече от леглото, прати нарочно да повикат княза, за да му го разправи. Ние не знаем как бе стигнал до него този слух, но когато князът чу историята за свеща и пръста, така се разсмя, че дори очуди и Полит. След това изведнъж се разтрепери и се обля в сълзи. Изобщо през тези дни той беше в голямо безпокойство, в необикновено смущение, неясно и мъчително. И Полит открито заявяваше, че той не е сума си. Това съвсем не можеше обаче да се каже положително. Като излагаме всичките тези факти и се отказваме да ги обясним ние съвсем не желаем да оправдаем нашия герой в очите на читателя. Нещо повече, напълно сме готови да споделим негодованието, което той предизвика дори у своите приятели. От него беше възмутена някое време, дори самата Вера Лебедева. Негодуваше даже Коля. Преди да го изберат за шафер, възмущаваше се и Келер. Колкото до Лебедев, негодованието му беше толкова искрено, че почна да интригува против княза но за това ще говорим по-късно. Изобщо ние одобряваме напълно и безусловно някои много силни и дори с дълбоко психологично проникновение думи, които Евгений Павлович каза направо и безцеремонно на княза в приятелски разговор 6-7 дни след случката у Настасия Филиповна. Тук му е мястото да отбележим, че не само е панчини, но и всички, които имаха преки или косвени връзки с тях – сметнаха за необходимо да скъсат всякакви отношения с княза. Княз Шече, например, си извърна главата, когато срещна княза и не го поздрави. Ала Евгений Павлович не се побоя да се изложи, като направи посещение на княза, въпреки, че пак беше почнал да ходи всеки ден о епанчини, дето го приемаха с явна и още по-голяма сърдечност. Той отиде при княза точно на другия ден, след като те напуснаха Павловск. Влизайки у него, той знаеше вече всички слухове, които се носеха в обществото, дори може би сам бе помогнал до някъде за разпространението им. Князът му се зарадва много и веднага отвори дума за епанчини. Това, че той заприказва така сърдечно и открито, развърза езика и на Евгений Павлович, който пристъпи направо към въпроса, без заобикалки. Князът още не знаеше за заминаването на епанчини. Смая се побледня. Но след една минута поклати глава смутено и замислено и се съгласи, че така е трябвало да бъде. След това бързо запита къде са заминали. В това време Евгений Павлович го наблюдаваше внимателно и не беше ни най-малко очуден от бързината, с която го разпитваха, от наивността на въпросите, от смущението на княза и в същото време от някаква негова странна откровеност, безпокойство и възбуда. Впрочем, той го осведоми любезно и подробно за всичко съобщи му много неща, защото беше първият човек, който идеше от къщата на Епанчини. Той потвърди, че наистина Аглая била болна и прекарала три дни и три нощи в треска и в бесъние. Сега е по-добре и извън всяка опасност, но се намира в крайно възбудено състояние. Добре поне, че в къщи царува пълен мир. Гледат да не говорят за миналото не само в присъствието на Аглая, но дори когато тя не е между тях. Родителите вече разменяха мисли за едно пътуване в чужбина през есента, веднага след сватбата на Аделаида. Аглая е приема очаливо първите намеци за това пътуване, самият той може би също ще отиде в чужбина. Не е чудно дори княз шече да замине за един-два месеца с Аделаида, ако му позволят работите. Ще остане само генералът. Цялото семейство отишло сега в Колмино, на 20 версти от Петербург, дето имат имение с обширна къща. Белоконска е не била още заминала за Москва и майче нарочно се забавила. Лисавета Прокофиевна силно настоявала, че е невъзможно да останат повече в Павловск, след всичко случило се. Евгений Павлович и съобщавал ден по ден слуховете, които се носили из града. Епанчини също сметнали, че не е възможно да отидат на Елагин. Пък и да си говорим правото. Прибави Евгений Павлович, сам ще се съгласите, че положението беше непоносимо особено след като знаеха всичко, което става всеки час тук у вас, княже, и след всекидневните ви посещения там, въпреки, че отказваха да ви приемат. Да, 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 имате право, аз исках да видя глая Ивановна. Отговори князът, като пак заклати глава. Ах, драги княже, извика изведнъж Евгений Павлович с въодушевление и тъга. Как можахте тогава да допуснете всичко, което стана? Естествено, Естествено всичко това е било за вас така неочаквано. Приемам на драго сърце, че вие сте могли да загубите ума си и не сте били в състояние да спрете това момиче, изпаднало в лудост, не е било по силите ви. Но все пак трябваше да разберете колко сериозно и силно е било чувството, което е изпитвало това момиче към вас. Тя не е искала да дели с друга, и вие и вие можахте да напуснете и разбиете такова съкровище. Да, да, имате право, да, виновен съм, каза пак князът ужасно натъжен. И знаете ли, Аглая беше единствената, просто единствената, която гледаше така на Анастасия Филиповна. Никой освен нея не я преценяваше по този начин. Та там и най-възмутителното я, че в цялата тая работа не е имало нищо сериозно, извика Евгений Павлович, вече съвсем увлечен. Извинете ме, княже, но аз, аз мислих по тези неща, княже, дълго мислих. Знам всичко, станало по-рано, знам всичко. Случило се преди половин година. Нищо не е било сериозно. Всичко това е било само едно замайване на главата, въображение, фантазия, дим и само изплашената ревност на едно съвсем неопитно момиче е могла да го приеме за сериозно. Сега вече Евгений Павлович съвсем безцеремонно даде воля на своето негодование. Разумно и ясно и повтаряме, с едно психологично проникновение, той разгъна пред княза картината на пораншните му отношения с Настасия Филиповна. Той умееше винаги да говори, а сега стигна дори до красноречие. Още в началото, каза той, се е почнало у вас с лъжа. А което е започнало с лъжа, трябва и да свърши с лъжа. Това е природен закон. Аз не съм съгласен и даже се възмущавам, когато някой ви наричат идиот вие сте твърде умен, за да ви наричат така. Но съгласете се сам, че сте толкова странен, че се различавате от всички хора. Аз стигнах до заключението, че главната причина за всичко станало е първо, вашата, така да се каже, вродена неопитност. Забележете, княже, тази дума, вродена. След това необикновената ви наивност. После феноменалната у вас липса на чувство за мярка, което неведнъж сам сте признавали, и най-после грамадният наплив от дълбоки идеи, които при вашата извънредна честност вие вземате и до сега за истински убеждения, природни и непосредни. Съгласете се сам, княже, че вашите отношения с Настасия Филиповна още от началото са почивали върху принципа за условната демократичност, изразявам се така за краткост, тъй да се рече върху обаянието от женския въпрос – за да съкратя още повече. Ами че аз знам в подробности цялата странна скандална сцена, която се е разиграла у Настасия Филиповна, когато Рогожин е занесъл парите си. Ако искате, аз ще ви анализирам подробно, ще ви покажа собствения ви образ като в огледало. Така точно знам същността на работата и защо тя се е обърнала по такъв начин. Като младеж в Швейцария вие сте жадували за родината си, копнели сте по Русия като по страна непозната, но обетована. Прочели сте много книги за Русия, може би прекрасни, но вредни за вас. Върнали сте се тук, пълен с истински жар за дейност, така да се каже, зажаднял за дейност. И ето, че още в първия ден на вашето пристигане на вас ви разправят тъжната и покъртителна история на една оскърбена жена, разправят я на вас, рицаря, девственика. И то за жената. В същия този ден вие я виждате, вие сте омагиосан от нейната красота, фантастична и демонична красота. Вие виждате, съгласен съм, че тя е красива. Прибавете състоянието на нервите ви, епилепсията ви, прибавете потискащото влияние на затоплене на времето у нас в Петербург. Прибавете обстоятелството, че целият този пръв ден сте прекарали в един непознат и почти фантастичен за вас град. Срещнали сте много хора, присъствували сте на разни сцени запознали сте се най-неочаквано с три красавици, госпожиците е панчини, и между тях Аглая. Прибавете умората, виенето на свят, гостната на Анастасия Филиповна и царуващата там атмосфера и... Какво сте могли да очаквате от самия себе си в този момент? Как мислите? Да, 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 каза князът, като клатеше глава и почваше да се черви. Всичко това е почти вярно. И знаете ли, аз наистина не бях спал почти цялата предишна нощ в вагона, пък и цялата по-предишна нощ, и бях много разстроен. Ами да, естествено, нали това исках да кажа и аз, продължи разпалено Евгений Павлович. Ясно е, че вие, така да се каже, опиянен от възторг, сте се нахвърлили върху възможността да покажете публично вашето великодушие, като заявите, че вие, княз от рождение и чист човек, не смятате за безчестна една жена която не е опозорена по нейна вина, а по вината на един отвратителен развратник от висшето общество. О, Господи, та това е много ясно, но не е там работата, скъпи княже. Въпросът е дали вашето чувство е било истинско, искрено, естествено или това е било само една мозъчна екзалтация? Как мислите вие, ако в храма е била простена една такава жена, нали не е било казано, че тя постъпва добре, и е достойна за всички почести и уважения. Нима здравият смисъл след три месеца не ви е подсказал на вас самия в какво се състои работата. Да приемем, че тя е невинна. Това е един въпрос, по който няма да настоявам, защото не искам. Но мигър нейните авантюри могат да оправдаят непоносимата и дяволска гордост, нахалния и алчен егоизъм. Извинете, княже, аз се увлякох. Но, да, всичко това е възможно. Може би вие имате право. Смънка пак князът. Тя е наистина много раздразнена и вие имате право. Но, искате да кажете, че е достойна за състрадание ли, добри ми княже? Но имахте ли право от състрадание и за нейно удоволствие да опозорите друга благородна и чиста девойка, да я унизите пред нейните надменни, изпълнени с омраза очи? Докъде ще стигне след всичко това състраданието? Та това е едно невероятно преувеличение когато човек обича една млада девойка, може ли да я унизи толкова много пред нейната съперница, да я изостави за рад другата пред очите на другата, след като лично вече я направил честно предложение? А нали вие сте и направили предложение в присъствието на нейните родители и сестрите й? След всичко това, княже, вие честен човек ли сте, позволете да ви попитам? И, и не сте ли излъгали една божествена девойка, като сте я уверили, че я обичате? Да, да, имате право, ах, аз чувствувам, че съм виновен. Промълви князът с неизразима тъга, но достатъчно ли е това? Извика Евгений Павлович с негодование. Достатъчно ли е само да извикате? Ах, аз съм виновен. Виновен сте, а постоянствувате в грешките си. И къде е било тогава вашето сърце, вашето християнско сърце? Нали сте видели в оня момент израза на лицето й? По-малко ли страдаше тя от другата, от вашата, която ви раздели. Как пред тази гледка сте допуснали да стане това? Как? Но аз не съм допускал нищо. Смотолеви нещастният княз. Как не сте допускали? Бога ми, нищо не допусках. И до сега не разбирам как стана всичко това. Аз. Аз се затичах тогава подира Аглая Ивановна, Анастасия Филиповна припадна. И от тогава все не ме пускат да отида при Аглая Ивановна няма значение. Вие трябваше да тичате след Аглая, пък нека другата си припада. Да, да, трябваше, но тя щеше да умре. Щеше да се убие, вие не я познавате и... Все едно, аз щях да разкажа по-късно всичко на Аглая Ивановна и... Виждате ли, Евгений Павлович, аз забелязвам, че вие май не знаете всичко. Кажете ми, защо не ме пускат при Аглая Ивановна? Аз бих и обяснил всичко. Виждате ли, и двете не говореха тогава по въпроса, съвсем не по въпроса, за това и така стана. Никак не мога да ви обясня това. Но може би бих могъл да го обясня на Аглая. Ах, Боже мой, Боже мой, вие ми говорите за нейното лице в момента, когато тя избяга. О, Боже мой, спомням си. Да вървим, да вървим. И князът скочи изведнъж и задърпа Евгений Павлович за ръкава. Къде? Да идем при Аглая Ивановна. Още сега да идем, но тя не е в Павловск, нали ви казах пък и какво ще правим при нея. Тя ще разбере, тя ще разбере. Бърбореше князът, сключил ръцете си за молба. Ще разбере, че всичко това не е така, а съвсем, съвсем другояче. Как съвсем другояче? Нали вие все пак ще се жените? Значи и постоянствувате в грешките си. Ще се жените или не? Е, да, ще се оженя. Да, ще се оженя защо казвате тогава, че това не е така? О, не, не е така, не е така. Няма никакво значение, че се женя, нищо от това. Как няма никакво значение и нищо от това? Та това дребна работа ли е? Вие се жените за жената, която обичате, за да й създадете щастие. А Аглая Ивановна вижда и знае това, и все пак, как няма никакво значение. Щастие ли? О, не. Аз просто се женя. Тя иска. А и какво има в това, че се женя? Аз. Но всичко това е безразлично. Иначе тя сигурно би умряла. Виждам сега, че този брак с Рогожин е бил лудост. Сега разбрах всичко, което преди не разбирах. И да ви кажа ли? Когато те се изправиха тогава една срещу друга, аз не можах да понеса лицето на Анастасия Филиповна. Вие не знаете, Евгений Павлович, понижи той таинствено гласа си. Никому никога не съм казвал това дори на Аглая, но аз не мога да понасям лицето на Анастасия Филиповна. Преди малко вие описахте много добре вечерта у нея. Но тук има още едно нещо, което вие пропуснахте, защото не го знаете. Аз гледах лицето й. Още сутринта, виждайки го на портрета, не можах да понеса израза му. Ето познавате Вера, дъщерята на Лебедев, тя има съвсем други очи. Аз, аз се боя от нейното лице, прибави той страшно оплашен. Боите се, да. Тя е луда, пошепна той побледнял. Сигурен ли сте в това? Попита Евгений Павлович че е извънреден интерес. Да, сигурен съм. Сега вече съм сигурен. Напълно се убедих през последните дни. Тогава какво правите със себе си? Извика оплашен Евгений Павлович. Значи, вие се жените от някакъв страх, нито не мога да разбера. Може би вие дори не я обичате. О, не, Обичам я от цялата си душа, защото тя е дете. Сега тя е дете, същинско дете. О, вие нищо не знаете. И в същото време сте уверявали Аглая Ивановна в любовта си. О, да, да, но как е възможно? Значи искате и двете да обичате. О, да, да, извинете, княже, но какво говорите? Опомнете се. Без Аглая, аз трябва непременно да я видя. Аз, аз ще умра скоро, както спя. Мислех, че ще умра тес, както спя. О, ако Аглая знаеше, ако тя знаеше всичко. Искам да кажа абсолютно всичко. Защото в тая работа трябва да се знае всичко, това е първото нещо. Защо никога не можем да узнаем всичко за другия, когато това е потребно, когато този другият е в грешка? Впрочем, не знам вече какво говоря, обърках се. Вие страшно ме развълнувахте. И нима и сега изразът на лицето й е съшият, както когато избяга. О, да, аз съм виновният. Най-вероятното е, че за всичко аз съм виновният. Още не знам в какво именно, но съм виновен. Тук има нещо, което не мога да ви обясня, Евгений Павлович, липсват ми думи да се изразя, но. Аглая Ивановна ще разбере. О, аз винаги съм вярвал, че тя ще разбере. Не, княже, няма да разбере. Аглая Ивановна ви обичаше като жена като човек, а не като отвлечен дух. Знаете ли какво ще ви кажа, бедни ми княже? Най-вероятно е, че вие никога не сте обичали нито едната, нито другата. Не знам. Възможно е, възможно е. За много неща вие имате право. Евгений Павлович, вие сте извънредно умен. Евгений Павлович, ах, ето че пак почва да ме буди главата. Хайде да идем при нея. За Бога, за Бога но нали ви казах, че я няма в Павловск, че тя е в Кулмино? Ла, отидем в Кулмино, да отидем още сега. Това е невъзможно, каза провлечено Евгений Павлович и стана. Слушайте, аз ще й напиша едно писмо. Вие ще й го занесете. Не, княже, не. Избавете ме от такива поръчки. Не мога. И те се разделиха. Евгений Павлович си отиде със странни впечатления. Стигнал бе до убеждението, че князът не е съвсем сума си и какво значи това лице, от което той се бои и което толкова обича. И в същото време възможно е наистина той да умре далеч от Аглая, така че може би тя никога няма да узнае колко много я обича той. Ха-ха! И как можеш да обичаш две жени? И всяка от тях по различен начин? Интересно! Горкият идиот! И какво ли ще стане с него сега? Екс! Ала князът не умря преди сватбата си нито в будно състояние, нито когато спи както бе казал предварително на Евгений Павлович. Може би наистина спеше зле и сънуваше лоши сънища. Но през деня между хората изглеждаше добре и дори доволен. Само когато останеше сам, биваше понякога много умислен. Със сватбата бързаха. Тя трябваше да стане около една седмица след посещението на Евгений Павлович. При такава бързина, дори най-добрите приятели на княза, ако той имаше такива, трябваше да се разочароват в своите усилия да спасят нещастния смахнат. Носеха се слухове, че посещението на Евгений Павлович станало до някъде по настояването на генерала Иван Фьодорович и на съпругата му Лисавета Прокофиевна. Но ако и двамата с безкрайната си доброта бяха наистина пожелали да спасят от пропаста жалкия безумец, те трябваше естествено да се ограничат само с този единствен плах опит. Нито тяхното положение, нито може би дори техните чувства, което е естествено, не им позволяваха едно по-сериозно усилие. Ние бяхме споменали, че срещу княза се опълчиха дори и околните му. Вера Лебедева се ограничаваше да си поплаче, когато останеше сама. Впрочем, тя си седеше повече в стаята и по-рядко отпреди влизаше при княза. В това време Коля погребваше баща си. Старецът умря от втори удар 7-8 дни след първия. Князът прояви голямо съчувствие към скръпта на семейството и през първите дни прекарваше по цели часове у Нина Александровна. Беше и на погребението, и на опелото. Мнозина забелязаха, че пристигането на княза в черква и после излизането му предизвика между присъствуващите неволни шушукания. Същото ставаше и по улиците, и в градината. Когато минаваше пешком, или с карета. Разговорите се оживяваха, сочеха го, произнасяха името му, както и името на Анастасия Филиповна. Нея търсеха и на погребението, но тя не бе дошла. На погребението не беше и капитаншата, която Лебедев бе успял все пак на време да задържи и спре вкъщи. Опелото направи на княза силно и мъчително впечатление. На един въпрос на Лебедев той отговори шепнешком, че за пръв път присъствува на православно опело с изключение на друго едно опело, което помни да е видял като дете в някаква селска черква. Да, просто да не вярваш, че той е човек, който лежи в ковчега, е същият, когато неотдавна избрахме за председател на нашето събрание, помните ли? Пошепна Лебедев на княза. Но кого търсите? Нищо, стори ми се, че е. Да не би рогожин. Нима той е тук. В черквата е. Като че ли ми се мярнаха очите му, промълви смутено князът. Но защо той е тук? Поканен ли е? Не са и помисляли дори. Впрочем, семейството не го и познава. Всеки може да влезе в черква. Но вие защо така се изненадахте? Аз го срещам сега често. Миналата седмица го видях три-четири пъти тук в Павловск. Аз не съм го виждал още нито веднъж. От тогава. Смънка князът. Тъй като Настасия Филиповна също не беше му казала нито веднъж, че е срещала от тогава Рогожин. Князът заключи сега, че Рогожин си има причини да не се показва пред хората. През целия този ден той беше твърде замислен. А пък него ден и нея вечер Настасия Филиповна беше необикновено весела. Коля, който се беше помирил с княза, още преди смъртта на баща си, му предложи да покани за шафери. Тъй като работата е бърза и неотложна, Келер и Бордовски. Той гарантира, че Келер ще се държи прилично, а може и да потрябва. А за Бордовски няма какво да се приказва, тъй като той е тих и скромен човек. Нина Александровна и Лебедев забелязаха на княза, че ако сватбата е вече решена, то поне каква нужда има да я правят в Павловск и то така публично в разгара на курортния сезон. Не е ли по-добре тя да стане в Петербург и дори в Къщи? Князът разбра много ясно за какво намекваха тези страхове. Но отговори кратко. И просто, че такова е изричното желание на Анастасия Филиповна. На другия ден се яви при княза и Келер, който бе узнал, че е избран за шафер. Преди да влезе, той се спря на прага и, щом зърна княза, вдигна нагоре дясната си ръка с изправен показалец и се провикна стон на човек, който се заклева. Не пия вече. След това той се приближи до княза, стисна силно и разтърси двете му ръце и заяви, че наистина от начало, когато научил за сватбата по време на една партия на билярд, се обявил против нея. И то не за друго, а защото като приятел на княза, всеки ден чакал с нетърпение да го види оженен непременно само за княгиня Дюруан. Ала сега си дава сметка, че князът мисли най-малкото 12 пъти по-благородно от всички тях, взети заедно, защото той търси не блясък, не богатство – и дори не почест, а само истината. Симпатиите на високопоставените личности са твърде известни, но князът се е издигнал твърде много с образованието си, за да не бъде поставен, общо казано, на едно ниво с тях. Но мръсниците и разните негодници са на друго мнение. Изграда, по къщите в компании, във вилите на концерти, в кръчмите, в билярдните дърдорят и крещят само за предстоящото събитие чух, че негодниците искат дори да ви направят шумна демонстрация пред прозорците. И то, така да се каже, още първата нощ. Ако имате нужда, княже, от пистолета на един честен човек, аз съм готов да разменя благородно половин дозина изстрели, преди още да сте станали на другия ден, сутринта, от вашето брачно ложе. Той го посъветва също да поставят една пожарна помпа в двора, понеже се страхуваше, че ще се събере голяма тълпа, зепачи на излизане от черква. Но Лебедев се възпротиви, като каза, поставили се в действие пожарна помпа, ще съборят къщата. Уверявам ви, княже, че този Лебедев интригува против вас. Те искат да ви сложат под опекунство, можете ли да си представите, да ви лишат от свободно упражняване на волята и разполагане с парите, тоест от две неща, които отличават всеки го от нас от четвероногото. Да, чух го, много добре го чух. Това е чистата истина. Князът си спомни, че и той самият бе чул като че ли нещо подобно, но разбира се, не беше обърнал никакво внимание. Той и сега само се разсмя и веднага пак забрави. И наистина Лебедев бе тичал известно време по това. Плановете на този човек винаги се пораждаха сякаш по вдъхновение, но в своя ненужен жар да ги изпълни, той ги осложняваше, пръскаше усилията си във всички посоки и ги отдалечаваше от първоначално поставената си цел. Ето защо и малко успяваше в живота. Когато по-късно, почти в деня на сватбата, дойде при княза да се разкаива, той имаше постоянния навик винаги да идва да се разкаива пред онези, срещу които бе интригувал, особено когато интригите му бяха пропаднали. Заяви му, че е роден да бъде талеран звезда и неизвестно как е останал само Лебедев след това му разкри цялата си игра, която заинтересува живо княза. Според думите му, той започнал най-напред да търси покровителството на високопоставени личности, на които би могъл да се опре в случай на нужда и отишъл при генерала Иван Фьодорович. Генералът останал изненадан и въпреки, че желаял доброто на младия човек, заявил, че при всичкото му желание да го спаси, благоприличието не му позволява да се намеси. Лисавета Прокофиевна не пожелала нито да го види, нито да го чуе. Евгений Павлович и княз Шече е само махнали с ръце. Ала Лебедев не се отчаял и се съветвал с един опитен юрист, почтен старец, голям негов приятел и почти благодетел. Юристът заключил, че запрещението е напълно възможно само ако компетентни свидетели удостоверят умственото разстройство на княза и пълното му побъркване, но най-важното е да се има покровителството на високопоставени личности. Лебедев и сега не вдигнал ръце и веднъж довел при княза един доктор, също почтен старец, който летувал в Павловск и притежавал ордена Ана на Шия. Довел го единствено, за да разгледа имота му, да се запознае с княза и да му каже за сега не официално, а, така да се рече, приятелски заключенията си за него. Князът си спомняше за това посещение на доктора. Спомняше си, че още предния ден Лебедев го убеждаваше настойчиво, че е болен и когато князът се отказа категорично от медицинска помощ, изведнъж изникна докторът под предлог, че току-що са били с Лебедев при господин Терентиев, който е много зле и че докторът има да съобщи на княза нещо за болния. Князът похвали Лебедев и посрещна доктора извънредно любезно. Веднага заприказваха за болния и полит. Докторът го помоли да му разправи по-подробно сцената със самоубийството и князът го плени напълно с разказа си и с обясненията си за случката. Звездата Лейран, Шарл Морис, 1754-1838, френски дипломат. Името на Талеран е станало нарицателно име на ловък и безсрамен дипломат. Говориха за климата в Петербург, за болестта на самия княз, за Швейцария, за Шнайдер. Князът така заинтересува доктора, като изложи системата на лекуване на Шнайдер, че той остана два часа. Освен това, пуши от великолепните пури на княза, а от страна на Лебедев Вера му поднесе чудесен ликьор. Докторът, женен човек с деца, почна да прави такива комплименти на Вера, че тя страшно се възмути. Разделиха се като приятели. На излизане докторът каза на Лебедев, че ако се слагат под опекунство такива хора като княза, кои трябва да се вземат за опекуни. Когато Лебедев му възрази с трагичен тон, че събитието ще стане в най-скоро време, докторът поклати лукаво и коварно глава и заключи: Нека се жени всеки за когото иска нещо повече, според това, което чул, съблазнителната личност. Освен дето, била несравнима красавица, което е достатъчно, за да замае главата на един богат човек но притежава и капитали от Тоцки и от Рогожин, както и перли, брилянти, шалове и мебели, така че изборът на милия княз не само не говори за някаква. Тъй да се каже особена, биеща на очи глупост, но дори свидетелствува за хитър, тънък светски ум и пресметливост и следователно помага да си направиш тъкмо обратно и за княза на пълно благоприятно заключение. Тази мисъл Смайла Лебедев и с нея той завърши сега изповедта си пред княза, като прибави: Сега вече вие имате в моето лице само един предан човек, който е готов да си пролее кръвта за вас. Дойдох да ви го кажа. През последните дни князът бе развличан и от Иполит. Той пращаше много често да го викат. Семейството му живееше наблизо в една малка къщичка. Децата, т.е. братът и сестрата на Иполит, имаха поне това удоволствие от летуването. Че можеха да се отърват от болния, като отиваха в градината. Но бедната капитанша оставаше в пълно негово разположение и му беше жертвата. Князът трябваше да ги одобрява и помирява всеки ден и болният продължаваше да го нарича своя бавачка. Като в същото време, сякаш не можеше да се въздържи да не го презира за ролята му на помирител. Той беше много сърдит на коля, за дето почти не ходеше при него защото трябваше отначало да седи при умиращия си баща, а след това при овдовялата си майка. Най-после постави за прицел на подигравките си близката сватба на княза с Настасия Филиповна и завърши с това, че оскърби княза и го изкара от търпение, та той престана да го посещава. След два дни рано за ранта се домъкна капитаншата и със сълзи на очи го замоли да иде от тях, защото иначе оня ще изпие кръвчицата. Тя прибави, че той иска да му разкрие една голяма тайна. Князът отиде. Иполит изказа желание да се помири и при тези думи заплака, ала когато изсъхнаха сълзите му, още повече се озлоби, но не смееше да прояви гнева си. Той беше много зле и по всичко се виждаше, че сега вече скоро ще умре. Нямаше никаква тайна, само започна да го моли горещо, дори се задъхваше от вълнение, може би престорено, да се пази от рогожин. Този човек е от тия, които не отстъпват своето. Не е като нас, княже, поискали да направи нещо, окото му няма да трепне. И прочее, и прочее. Князът взе да го разпитва по-подробно, за да изтръгне някакви факти, но факти нямаше никакви освен личните усещания и впечатления на Иполит. За свой голямо задоволство, той наплаши най-после княза ужасно. Отначало князът не искаше да отговаря на някои негови особени въпроси и само се усмихваше на съветите му бягайте дори в чужбина. И там можете да се венчаете, навред има руски свещеници, накрая и Полит, завърши със следната мисъл, аз се боя най вече за Агла Ивановна. Рогожин знае колко много я обичате. Любов за любов. Вие му отнехте Настасия Филиповна, той ще убие Агла Ивановна. Макар, че сега тя не е ваша, все пак сигурно ще ви бъде мъчно, нали? Той постигна целта си князът си отиде съвсем разстроен. Тези предупреждения за Рогожин бяха направени вече току преди сватбата. Същата вечер, за последен път преди венчилото, князът се видя и с Настасия Филиповна. Ала тя не беше в състояние да го успокои. Напоследък дори по нейна вина, все повече и повече се засилваше смущението му. По-рано, т.е. преди няколко дни, при срещите си с него тя полагаше всичките си усилия да го развесели защото се боеше страшно от тъжния му вид. Опитваше се дори да му пее. Най-вече му разправяше всички смешни неща, които можеше да си спомни. Князът почти винаги се преструваше, че се забавлява много, а понякога наистина се смееше на блестящия ум и на хубавото настроение, с които тя разправяше понякога, когато се увличаше, а тя често се увличаше. Когато го виждаше да се смее, когато виждаше какво впечатление е произвела върху него, тя изпадаше във възторг и почваше да се гордее със себе си. Но сега тя ставаше почти от час на час по-тъжна и по-замислена. Князът имаше за нея точно определено мнение, иначе всичко в нея сега естествено щеше да му се види загадъчно и непонятно. Но той искрено вярваше, че тя все още може да се възвърне към живота. С пълно право бе казал на Евгений Павлович, че я обича искрено и дълбоко в любовта му към нея наистина имаше влечение като към някакво клето и болно дете, което е мъчно и дори невъзможно да оставиш на собствената му воля. Той не разкриваше никому своите чувства към нея и дори не обичаше да приказва за това, когато нямаше как да се отклони разговорът. А на съместна Настасия Филиповна те не говореха никога за чувствата. Сякаш си бяха дали дума за това. В техния разговор, обикновено весел и оживен, можеше всеки да участвува. По-късно Дария Алексеевна разправяше, че през цялото време само им се радвала и любувала, като ги гледала. Ала мнението, което князът си бе съставил за душевното и умствено състояние на Анастасия Филиповна, го спасяваше до някъде и от много други съмнения. Сега тя се различаваше съвсем от оная жена, която той познаваше преди 2-3 месеца. Например, сега той не се очудваше вече защо по-рано тя с сълзи, проклятия, и окори отказваше да се омъжи за него. А сега сама настоява сватбата да стане по-скоро. Значи, казваше си той, тя не се страхува вече както по-рано, че ще ме направи нещастен, като се омъжи за мене. Една така бързо породила се увереност в себе си не му се виждаше естествена. Тази увереност не можеше все пак да произлиза само от омразата и към Маглая. Настасия Филиповна беше способна на по-дълбоки чувства. Дали пък не идеше от страха и да сподели съдбата си с рогожин? С една дума, всички тези и много други причини можеха да играят роля, но за него беше съвсем ясно, че за всичко причина е тъкмо това, което той подозираше отдавна. Клетата, болна душа, не можа повече да издържи. Макар че това обяснение го избави до някъде от съмненията му, то не можа да му даде нито спокойствие, нито почивка през всичкото това време. Понякога той като че се мъчеше да не мисли за нищо. Колкото до женитбата, той сякаш гледаше на нея като на някаква незначителна формалност. Твърде ефтино ценеше собствената си съдба. А на бележките и доводите от рода на тези, които му беше направил Евгений Павлович, той не би могъл да отговори абсолютно нищо. Чувстваше се съвсем некомпетентен по този въпрос и затова избягваше подобни разговори. Впрочем, той бе забелязал, че Анастасия Филиповна твърде добре знаеше и разбираше какво беше Аглая за него. Тя само не го казваше, но той го четеше по лицето й, когато през първите дни тя го заварваше понякога да се такми да отиде у Епанчини. След заминаването на Епанчини, тя просто зася. Колкото и да не беше наблюдателен и досетлив, почна да го безпокои мисълта, че Анастасия Филиповна може да направи някой скандал, за да пропъди Аглая от Павловск. Шумът и врявата, които се вдигаха по всички вили по повод сватбата, бяха поддържани, разбира се, до някъде от Настасия Филиповна, за да дразни съперницата си. Тъй като мъчно можеха да се срещнат епанчини, един ден тя качи княза в каляската си и даде заповед да минат точно под прозорците на тяхната вила. Това беше за княза страшна изненада. Както винаги той се сети, когато вече нищо не можеше да се поправи, и когато каляската вече минаваше под прозорците, не каза нищо, но два дни беше болен след това. Настасия Филиповна не повтори повече опита. През последните дни преди сватбата, тя почна много да се замисля. Завършваше винаги с това, че надвиваше скръпта си и пак се развеселяваше, но някак по-тихо, не така шумно, не така щастливо весела, както по-рано, както доскоро. Князът отвои вниманието си. Чудно му беше, че тя никога не отваряше пред него дума за Рогожин. Само веднъж, 4-5 дни преди сватбата, Дария Алексеевна прати да му кажат да отиде веднага, защото на Настасия Филиповна и било много лошо. Той я намери в едно състояние, близо до лудост. Викаше, трепереше, крещеше, че Рогожин се е скрил в градината на тяхната вила, че тя току-що го видяла, че той ще я убие през нощта, ще я заколи. Целият ден не можа да се успокои. Ало още същата вечер, когато се отби за малко и полит, князът научи от капитаншата, която току-що се беше върнала от града, дето ходила по някакви свои работи, че в квартирата и в Петербург днес наминал Рогожин и разпитвал за Павловск. На въпроса на княза, кога точно се е отбил Рогожин, капитаншата посочи почти същия час, в който Настасия Филиповна го бе уж видяла днес в градината си. Всичко излезе обикновен мираж. Настасия Филиповна ходи лично да разпита по-подробно капитаншата и получи от нея най-успокоителни уверения. В деня преди сватбата, князът остави Настасия Филиповна в най-голямо вълдушевление. Получила беше от си в Петербург премените, които трябваше да носи на другия ден, венчалната рокля, украшенията за главата и други неща. Князът не очакваше да я види толкова възбудена от накитите той хваляше всичко и похвалите му я правеха още по-щастлива. Но тя се изтърва в разговора. Чула била, че в града имало негодование и че някакви нехрани майковци наистина готвели демонстрация с музика и дори с декламиране на стихове, написани нарочно за случая, и че всичко това повече или по-малко се одобрявало от останалото общество. Ето защо и се искало сега да вирне още повече глава пред тях, да смае всички с вкуса, и разкоша на туалета си. Нека крещят, нека свиркат, ако посмеят. Като помисляше само за това, очите й святкаха. Тя хранеше още една тайна надежда, но не смееше да я каже на глас. Мечтаеше си, че Аглая или най-малкото някой, пратен от нея, ще бъде също инкогнито в тълпата, в черквата ще я наблюдава и ще види всичко. Ето защо се готвеше. Тези бяха мислите, в които тя бе потънала, когато се раздели с княза към 11 часа вечерта. Но още не беше ударило полунощ, когато дотичаха да кажат на княза от страна на Дария Алексеевна да отиде по-скоро, защото работата върви много зле. Князът завари годеницата си в сълзи. Затворена в стаята си, тя беше в отчаяние в истерия. Дълго време не чуваше нищо от това, което й говореха през заключената врата. Най-после тя отвори, пусна само княза, заключи веднага вратата и падна на колене пред него. Така поне разправяше по-късно Дария Алексеевна, която успяла да види нещичко. Какво правя аз? Какво правя? Какво правя с тебе? Викала тя, като прегръщала конвулсивно нозете му. Князът остана цял час при нея. Ние не знаем какво са си говорили. Дария Алексеевна разказваше, че след един час те се разделили мирно и щастливо. Князът праща още веднъж през нощта да питат как е Анастасия Филиповна, но тя беше вече заспала. Сутринта, преди още тя да се събуди, идваха при Дария Алексеевна на два пъти от страна на княза и едва на третия пратен човек бе поръчано да съобщи, че сега Анастасия Филиповна е заобиколена от цял рой модистки и фризьори, дошли от Петербург, че няма и следа от вчерашната криза, че тя е заета с гизденето си така, както може да бъде заета една хубавица пред венчилото си, и че тъкмо в този момент заседава извънреден съвет, кои брилянти да сложи и как да ги сложи. Князът се успокои напълно. Всичко, което стана след това около сватбата, бе описано последния начин от хора, осведомени, и то струва ни се вярно. Венчавката трябваше да стане в 8 часа вечерта. Настасия Филиповна беше готова още в 7 още от 6 часа, почнаха вече да се събират малко по малко групи от зепачи около вилата на Лебедев, но най-вече край къщата на Дария Алексеевна. Към 7 часа почна да се пълни и черквата. Вера Лебедева и Коля изпитваха голям страх за княза. Те имаха обаче много работа в къщи. Уреждаха в стаите на княза приема и огощението. Впрочем, след венчавката не се предвиждаха почти никакви гости. Освен лицата, Чието присъствие беше необходимо за бракосъчетанието, Лебедев беше поканил Птицин, Ганя, доктора с ордена, Анна Нашия и Дария Алексеевна. Когато князът полюбопитствува да узнае от Лебедев защо е поканил доктора, един човек, почти съвсем непознат, той му отговори самодоволно. Орден на Шия, почтен човек, за представителност. И разсмя княза. В ракове и с ръкавици. Келер и Бордовски имаха много приличен вид. Само Келер все още вдъхваше у княза и у хората си известен страх поради явното си настроение за бой и гледаше много враждебно зяпачите, струпали се около къщата. Най-после, в седем и половина, князът потегли с карета за черквата. Нека отбележим по този случай, че той държеше да не пренебрегне нито един от приятите обичаи и традиции. Всичко се вършеше публично, явно, открито, и както трябва. В черквата той се провря криво ляво през тълпата, съпровождан от непрекъснати шушукания и възклици на публиката. Пред него вървеше келер, който мяташе наляво и надясно заплашителни погледи. Князът се подслони временно в ултара, а келер отиде да доведе годеницата. Пред къщата на Дария, Алексеевна намери една тълпа, не само два-три пъти по-голяма от тълпата пред вилата на княза, но може би и три пъти по-нахална изкачвайки се на входната площадка, той чу такива възклици, че не можа да се стърпи и още малко щеше да се обърне към публиката, за да произнесе съответна реч. Но за щастие беше спрян от Бордовски и Дария Алексеевна, която дотича от площадката. Те го хванаха и го заведоха на сила вътре в къщата. Келер беше раздразнен и бързаше. Настасия Филиповна стана, погледна се още веднъж в огледалото, Забеляза си изкривена усмивка, както разправяше по-късно келер, че е бледа като мъртвец. Поклони се Божно на иконата и излезе на входната площадка. Многогласна гълчава поздрави появяването й. Вярно, че в първия миг се чуха смехове, ръкопляскания, а може би и свиркания. Но след още един миг се чуха и други гласове. Брей, че хубава жена. Крещяха в тълпата. Не е нито първата, нито последната. Звезда. Звезда в смисъл, която става княгиня, след като е водила покварен живот. Бележка на преводача. Венчилото всичко заличава глупаци. Къде ще намерите друга подобна красавица, ура? Крещяха тия, които бяха по-наблизо. Княгиня. За такава княгиня душата си бих продал. Извика някакъв канцеларист. Една нощ сцената на моя живот. Звезда. Звезда. Една нощ сцената на моя живот. Из поемата на Пушкин за Клеопатра, черток сиял, гремели хором. Влязла в състава на повеста египетски нощи, 1835. Настасия Филиповна наистина излезе бледа като платно. Но големите и черни очи бляскаха срещу тълпата като разпалени въглени. И този поглед вече тълпата не можа да понесе. Негодованието се превърна в възторжени викове. Вратичката на каретата беше отворена и келер. Вече подаваше ръка на годеницата, когато изведнъж тя нададе вик и изтича от входа право към тълпата. Всички, които я придружаваха, се вкамениха от смайване. Тълпата се разтъпи пред нея, а на пет-шест крачки от входа изневиделица изникна рогожин. Неговия поглед бе зърнала между всички настасия Филиповна. Тя се затече към него като безумна и го хвана за двете ръце. Спаси ме. Отведи ме, където искаш, още сега. Рогожин я подхвана с ръце и почти я занесе в каретата. След това в един миг извади от кесията си една сторублева банкнота и я подаде на кочияша. На гарата, ако стигнеш преди тръгването на влака, ще получиш още 100 рубли. Изкочи в каретата след Настасия Филиповна и затвори вратичката. Без да се колебае нито момент, кочияшът шибна конете. Като разправяше по-късно за случилото се, Келер се извиняваше, че бил изненадан. Още една секунда и щях да се окопитя, нямаше да ги оставя да избягат. Опитал се да вземе заедно с бордовски друг файтон, който случайно се намирал там и се спуснал да ги догони, но вече по пътя се размислил, че е твърде късно и че не може да се върне на сила. Пък и князът няма да иска, заключи потресен Бордовски. Рогожин и Настасия Филиповна стигнаха на време на гарата след като слезе от каретата, един момент, преди да се качи във влака, Рогожин спря на бързо едно момиче, което минаваше, забрадено с на кърпа и облечено в тъмна наметка, извехтяла, но още прилична. «Ще приемете ли 50 рубли за наметката си?» каза той на момичето, като му подаде веднага парите. Докато то свари да се очуди и да разбере за какво става въпрос, той вече му пъхна в ръката една банкнота от 50 рубли Свали наметката и кърпата и ги метна върху раменете и главата на Анастасия Филиповна. Великолепният ти туалет биеше в очи и щеше да привлече погледите на всички във вагона. И едва по-късно момичето разбра защо бяха купили от него на такава добра цена, извехтялата дрипа, която не струваше нищо. Слухът за станалото стигна в черквата с необикновена бързина. Когато Келер си проправеше път към княза, множество хора, които той съвсем не познаваше, се спускаха към него да го разпитват. Говореха високо, поклащаха глави, дори се смееха. Никой не излизаше от черква, всички чакаха да видят как годеникът ще посрещне новината. Той побледня, но прие новината спокойно, като едва чуто каза, боях се, но все пак не очаквах това. И после, като помълча малко, прибави, впрочем при нейното състояние. Това е напълно вреда на нещата, това заключение бе наречено по. Късно от самия Келер, безпримерна философия, князът излезе от черква на глед спокоен и бодър. Така поне мнозина забелязаха и после разправяха. Изглеждаше, че има голямо желание да се прибере в къщи и по-скоро да остане сам. Ала не го оставиха да го направи. След него влязоха в стаята му някои от поканените, между които Птицин, Гаврила Арделионович и докторът, който също нямаше намерение да си ходи. Освен това, цялата къща беше буквално обсъдена от зяпачи. Още от терасата князът Чукак Келер и Лебедев се заразправяха ожесточено с някакви съвсем непознати хора, които имаха вид на чиновници и искаха на всяка цена да нахлуят на терасата. Князът се приближи и запита какво има, после отстрани вежливо Лебедев и Келер, обърна се деликатно към един побелял и едър господин, който бе застанал на стъпалата на стълбището, начало на неколци на други, желаящи да влязат, и го покани да му направи честа да го посети. Господинът се смути, но все пак прие поканата. След него влезе втори, трети. От цялата тълпа изявиха желание седем-осем души, които също влязоха, като гледаха да го направят колкото се може по-непринудено. Но повече мераклии не се намериха и скоро в тълпата почнаха да удумват на трапниците. Настаниха новодошлите, започна се разговор, поднесен им бе чай, всичко това стана извънредно прилично, скромно и до някъде очуди неканените гости. Направиха се, разбира се, няколко опита да стане разговорът по-весел и да го насочат към желаната тема. Зададени бяха няколко нескромни въпроса, направиха се няколко смели забележки. Князът отговори на всички така естествено и любезно и в същото време е такова достоинство. С такова доверие в почтеността на гостите си, че нескромните въпроси престанаха от само себе си. Малко по малко разговорът стана почти сериозен. Един господин, вземайки повод от разговора, изведнъж се закле, страшно възмутен, че няма да продаде имота си, каквото и да стане. Напротив, ще чака и ще изчака, защото предприятията струват повече от парите. Да, любезни господине, заключи той. Ето в какво се състои моята економическа система. Да знаете, тъй като той говореше на княза, князът го похвали горещо, макар че лебедев му шепнеше на ухото, че този господин е сетен сиромах и никога не е имал никакъв имот. Мина почти един час, свършиха с пиенето на чай и най-после на гостите им стана съвестно да седят повече. Докторът и побелелият господин се сбогуваха трогателно с княза пък и всички си вземаха с Богом пламенно и шумно. Изказаха се пожелания и съждения, подобни на това, няма смисъл да се тъжи, може би така е станало по-добре и така нататък. Някои наистина си направиха устата за шампанско, но по-възрастните гости възпряха по-младите. Когато всички си отидоха, Келер се наведе към Лебедев и му каза «Да останеше на нас, ние щяхме да се развикаме, да се сбием, да се опозорим и да привлечем вниманието на полицията. А той ето на спечели си нови приятели, и то какви познавам ги. Лебедев, който беше доста цъфнал, въздъхна и отвърна. Това, което скри от мъдрите и разумните, откри го на децата. И по-рано съм казвал това за него, но сега ще прибавя, че самото дете бе запазено от пропаста и спасено от Бога, той и всички светии го спасиха. Най-после, към 10 и половина, Князът остана сам. Болеше го главата. Последен си отиде Коля, който му помогна да смени сватбените си дрехи с халат. Разделиха се сърдечно. Коля не се разпростря надълго върху събитието на деня, но обеща да дойде по-рано на другия ден. По-късно той твърдеше, че като се сбогувал за последен път с него, князът не го предупредил за нищо, значи скрил и от него намеренията си. Скоро не остана почти никой в къщата. Бордовски отиде при Иполит, Келер и Лебедев се замъкнаха някъде. Остана за някое време само Вера Лебедева, за да подреди на стаите в обикновения им вид. На излизане тя се отби при княза. Той бе седнал на масата, облегнал се на двата си лакътя и закрил е ръце глава. Тя се приближи тихо до него и го докосна до рамото. Князът я погледна очудено и като че ли почна да си припомня нещата. Когато след около една минута си ги припомни и се сети за всичко, изведнъж го обзе голямо вълнение. Всичко, впрочем, се изрази в голямата и гореща молба към Вера да му почука утре заран на вратата в 7 часа, за да може да вземе първия влак. Вера обеща. Князът я помоли горещо да не казва никому за това. Тя обеща и това, и когато най-после отвори широко вратата, за да излезе, той я задържа за трети път. Хвана и ръцете, целуна ги, след това я е целуна по челото и някак необикновено и каза: До утре. Така поне разправяше по-късно Вера. Тя си отиде страшно оплашена за него. На другата заран се поуспокои малко, когато след 7 часа, както бе оговорено, почука на вратата му и му каза, че влакът за Петербург тръгва след четвърт час. Видя и се, че той отвори съвсем бодър и дори усмихнат едва ли се беше събличал през нощта, но все пак бе спал. Той каза, че може би ще се върне още днес. От всичко се виждаше, значи, че той бе сметнал сега за възможно и необходимо да съобщи само на нея, че заминава за Петербург. Единайсто римско, след един час, той беше вече в Петербург, а малко след девет звънеше Орогожин. Влезе от парадния вход и доста време мина, преди да му отворят. Най-после се отвори вратата на квартирата на старата Рогожина и се показа една стара благообразна прислужница. Парфион Семенович не е вкъщи, заяви тя, без да отваря напълно вратата. Вие кого търсите? Парфион Семенович. Няма го в къщи. Прислужницата оглеждаше княза със странно любопитство. Можете ли поне да ми кажете тук ли нощува? И сам ли се върна вчера? Прислужницата продължи да го гледа и не отговори. Не беше ли с него тук вчера, с нощи? Настасия Филиповна, но позволете да ви попитам, кой сте вие самият, княз Лев Николаевич Мишкин, ние сме добри познати с него. Той не е вкъщи, прислужницата наведе очи. А Настасия Филиповна, нищо такова не знам. Чакайте, чакайте. А кога ще се върне? И това не знам. Вратата се затвори. Князът реши да дойде пак след един час. Той надникна в двора и срещна дворника. Парфион Семенович вкъщи ли е? Вкъщи. Но защо ми казаха преди малко, че го няма вкъщи? тях ли ви казаха? Не, каза ми го прислужницата на майка му, но аз звънях у Парфион Семенович и никой не ми отвори. Може да е излязъл, реши дворникът, защото той не се обажда, когато излиза. Понякога и ключа взема със себе си и квартирата му стои по три дни затворена. Ти сигурен ли си, че вчера е бил тук? Да. Понякога минава през парадния вход, та не можеш го види. Анастасия Филиповна не беше ли вчера с него? Това не знам. Тя не идва често. Ако беше идвала, навярно щях да знам. Князът излезе и някое време се разхожда замислен по тротуара. Прозорците на стаите, в които живееше Рогожин, бяха всичките затворени прозорците на жилището на майка му бяха почти всичките отворени. Денят беше ясен, горещ. Князът прекоси улицата и се спря на насрещния тротуар, за да погледне още веднъж прозорците. Не само бяха затворени, но почти навред бяха спуснати белите завеси. Той стоя около една минута и чудно нещо. Изведнъж му се стори, че крайчецът на една завеса се повдигна и се мярна лицето на Рогожин, Мярна се и в същия миг се скри. Той почака малко и насмалко не отиде да звъни отново, но се разколеба и реши да дойде след един час. Кой знае, може би пък така да ми се е сторило. Главното сега за него беше да отиде по-скоро в квартала на Измаиловския полк, в последната квартира на Анастасия Филиповна. Той знаеше, че преди три седмици, когато той я беше помолил да напусне Павловск, тя се бе преместила там у една своя някогашна приятелка, вдовица на учител, почтена дама с деца, която даваше под найем хубава на квартира и живееше почти от това. За вярване, бе, че премествайки се пак в Павловск, Настасия Филиповна си е запазила тази квартира. Най-малкото имаше голяма вероятност да е прекарала нощта там, дето я е завел сигурно предния ден Рогожин. Князът взе Файтон. По пътя се сети, че тъкмо от тук, трябваше да почне търсенето си, защото невероятно би било тя да отиде през нощта на право Рогожин. Сега си припомни и думите на дворника, че Настасия Филиповна рядко идвала там. Ако в обикновено време рядко ходи там, от ден на къде сега ще отсяда Рогожин, като се окоръжаваше с тези отешителни мисли, князът пристигна най-последни жив, ни умрял в квартала на Измаиловския полк, за най-голяма негова изненада вдовицата на учителя нито вчера, нито днес не беше чувала нищо за Настасия Филиповна. Нещо повече, цялото многобройно семейство дотърча да го гледа като някакво чудо. Всичките деца, все момичета между 7 и 15 години, всяко една година по-голямо от другото, се спуснаха след майка си и го заобиколиха с зяпнали уста. След тях пристигна една тяхна слаба жълта леля с черна забратка – и най-сетне се яви бабата на семейството, много стара жена с очила. Вдовицата на учителя молеше настойчиво княза да влезе и седне, и той го направи. Той разбра веднага, че им е напълно известно кой е той и много добре знаят, че е трябвало да се ожени предния ден. Отгатна, че горят от желание да го разпитат за сватбата и да разберат по какво чудо той е дошъл да се осведоми от тях за жената, която би трябвало да бъде в този момент с него в Павловск, но че от деликатност се въздържат да питат. Той задоволи с няколко думи любопитството им за сватбата. Започнаха да се очудват, да ахкат и да възклицават, така че той бе принуден да разправи в общи черти, разбира се, всичко, което се беше случило. Най-после съветът на премъдрите и развълнувани дами реши, че той трябва на всяка цена и преди всичко да отиде наново да тропа Рогожин, да накара да му отворят и да научи от него всичко с положителност ако го няма в къщи, което трябва да се разбере със сигурност, или не иска да каже нищо, князът трябва да отиде в квартала на Семеновския полк у една немкиня, приятелка на Настасия Филиповна, която живее с майка си. Може би Настасия Филиповна. Както е била развълнувана и е искала да се скрие, е пренощувала от тях. Когато князът стана, беше съвсем сломен и, както разправяха по-късно дамите, ужасно бледен. Наистина краката му просто се бяха подкосили. Най-после, сред ужасната гълчава, той можа да разбере, че те се оговарят да действуват заедно с него и го питат за адреса му в града. Тъй като той нямаше адрес, те го посъветваха да вземе стая в някой хотел. Князът помисли и даде адреса на предишния си хотел, дето преди пет седмици беше припаднал. След това отиде пак Орогожин. Този път не му отвориха не само Орогожин, но не отвориха дори и вратата на квартирата на старата. Князът слезе в двора и смъка намери дворника. Той беше нещо заед и едва отговори, едва дори го погледна, но все пак заяви категорично, че Парфион Семенович е излязал много рано за ранта. Заминал за Павловск и днес няма да се върне. Аз ще почакам. Може би ще се върне при вечер, а може и седмица да не се върне, кой го знае. Значи все пак е пренощувал тук, че нощува, нощува, във всичко това имаше нещо подозрително и нечисто. Много възможно бе дворникът да е получил междувременно нови нареждания. Преди малко беше доста бъбрив, а сега просто извръща глава. Князът реши да намине още веднъж след 2-3 часа и дори да поварди, ако е необходимо пред къщата. Едничката му надежда сега беше унемкинята и той бързо се запъти към квартала на Семьоновския полк но той не можа дори да се обясни с хубавата немкиня. А от някои изтървани думички, разбра, че преди две седмици тя се скарала с Настасия Филиповна, така че от тогава не била чула нищо за нея. Сега тя заяви високо, че не се интересува вече за нея, ако ще да се омъжи дори за всички князе в света. Князът побърза да си излезе. Мина му между другото през ума, че може би тя е заминала както по-рано за Москва и че без друго Рогожин я е последвал – а може дори да е тръгнал заедно с нея. Да можеха да се намерят поне някакви следи. Сети се обаче, че трябва да задържи стая в хотела и побърза към Литейная. Веднага му дадоха стая. Слугата от етажа го запита не иска ли да хапне. В разсеяността си той отговори да. И като разбра грешката си, ужасно се ядоса на себе си, задето закуската му от не половин час ценно време. Едва по-късно се сети, че нищо не го задължаваше да вземе поднесената закуска. Странно чувство го обзе в този тъмен и душен коридор. Чувство, което болезнено напираше да се изрази в някаква мисъл. Ала той все още не можеше да определи каква е тази нова натрапчива мисъл. Най-после излезе разстроен от хотела. Виеше му се свят. Но къде все пак да отиде, хукна към дома на Рогожин. Рогожин не беше се върнал. Като позвани, не отговориха той позвани на старата Рогожина. Отвориха и още веднъж му заявиха, че Парфьон Семенович не е вкъщи и може би няма да се върне два-три дни. Князът се почувствува смутен, задето както преди го разглеждаха със странно любопитство. Този път съвсем не можа да намери дворника. Той мина както по-рано на отсрещния тротуар и в изнорителната жега се разхожда около половин час, а може би и повече, вперил поглед в прозорците. Този път нищо не шавна. Прозорците не се отвориха, белите завеси бяха неподвижни. Той се убеди напълно, че сигурно и първия път се беше излъгал. Впрочем, и самите прозорци бяха така мъждиви и толкова отдавна немити, че мъчно би могло да се забележи, ако, да речем, някой погледне през тях. Зарадван от тази мисъл, той се запъти пак към вдовицата на учителя в квартала на Измаиловския полк. Там го чакаха вече вдовицата бе ходила на три-четири места, отбивала се беше дори урогожин, ни вест, ни кост. Князът й слуша мълчаливо, влезе в стаята, седна на дивана и почна да разглежда околните с вид на човек, който не разбира какво му говорят. Чудно нещо. Ту беше много наблюдателен, то изведнъж ставаше невероятно разсеян. Цялото семейство казваше по-късно, че се очудвало този ден на странното му държане – може би това бяха вече първите признаци. Най-после той стана и помоли да му покажат стаите, в които бе живяла Настасия Филиповна. Това бяха две големи, светли, високи стаи, много добре мебелирани и сигурно не ефтини. Тези дами разправяха отпосле, че князът разглеждал с внимание всяко нещо в квартирата. Като видял на масичката разтворен френски роман «Мадам Бовари звезда», взет от някаква библиотека, той подгънал страницата, на която била разтворена книгата, поискал позволение да я вземе и въпреки възражението, че книгата е взета от библиотека, сложил я в джоба си. Той седна до отворения прозорец и като забеляза масичката за игра, изписана с Тебешир, попита кой е играл. Те му казаха, че Настасия Филиповна всяка вечер играла с Рогожин на карти, на трупа, на преферанс, на воденичар, на вист на козове, на всички игри, и че те почнали да играят на карти едва напоследък, след като Настасия Филиповна се преместила от Павловск в Петербург, защото тя все се оплаквала, че се отекчава и че Рогожин седи по цели вечери, мълчи и не намира теми за разговор, дори често плачела. И ето неочаквано една вечер Рогожин извадил от джоба си карти. Настасия Филиповна веднага се разсмяла и почнали да играят. Князът попита, къде са картите, с които са играли? Не можаха да му ги покажат, защото всеки ден Рогожин носел ново тесте карти и след свършването на играта ги прибирал в джоба си. Звезда Мадам Бовари, Мадам Бовари 1857, Роман от Г, Флобер 1821-1880, Достоевски го чел по препоръка на Тургенев в 1867 г. Дневник А, Г. Достоевско и 1867 година, М. 1923, страница 241. За високата си оценка на Мадам Бовари, Достоевски говори през 1880 година на В. Миколич, В. Миколич, встречи с писателя ми, Л. 1929, страница 155. Дамите посъветваха княза да отиде още веднъж у Рогожин и да потропа по-силно, но не сега, а вечерта. Може пък нещо да се разбере вдовицата на учителя сама предложи да отиде през деня в Павловск при Дария Алексеевна, за да види дали там не са научили нещо. Князът бе поканен да дойде към 10 часа вечерта, за да изготвят за всеки случай план за действие за другия ден. Въпреки всички утешения и окоражавания, пълно отчаяние обхвана душата на княза. С неизразима тъга, той стигна пешком до хотела си. Летният прашен – Душен Петербург го притискаше като в менгеме. Блъскаше се сред груби и пияни хора, взираше се в минувачите, без да знае защо, и може би извървя много повече път, отколкото трябваше. Почти се беше стъмнило, когато влезе в стаята си. Реши да си почине малко и след това да отиде пак у Рогожин, както го бяха посъветвали. Седна на дивана, облакати се върху масата и се замисли. Бог знае колко време измина така и за какво мислеше. Боеше се от много неща, изболка и мъка чувствуваше, че страхът му страшно нараства. Дойде му на ум за Вера Лебедева. След това му хрумна, че Лебедев може би знае нещо по тая работа и дори да не знае, би могъл да узнае по-бързо и по-лесно от него. После се сети за Иполит и си припомни, че Рогожин бил ходил да го види. След това си спомни за самия Рогожин неотдавна на опелото, после в парка, после, тук в коридора, когато се бе скрил въгъла и го чакаше с ножа. Припомни си очите му, очите, които го гледаха тогава в мрака. Трепна. Пак му дойде на ум от девешната натрапчива мисъл. Тази мисъл беше горе-долу такава. Ако Рогожин е в Петербург, дори да се крие известно време, все пак накрая непременно ще потърси княза с добро или лошо намерение – а може и в същото състояние, както тогава. Най-малкото, ако му потрябва да дойде за нещо при него, няма къде другаде да отиде освен тук, пак в същия този коридор. Понеже не знае адреса, много вероятно е да предположи, че князът е слязал в предишния хотел. Най-малкото ще го потърси тук, ако много му трябва. А кой знае, може пък и да му потрябва много. Така мислеше той и тази мисъл му се виждаше, кой знае защо, напълно възможна. Ако почнеше да се задълбочава в нея, съвсем не би могъл да си обясни, например, защо е и тъй изведнъж ще потрябва на Рогожин или защо, дори да е невъзможно да не се срещнат. Ала една мисъл беше за него мъчителна. Ако му е добре, няма да дойде, казваше си той. По-скоро ще дойде, ако не му е добре. А сигурно не му е добре. Естествено, при това убеждение трябваше да чака Рогожин в хотела, в стаята си но тъй като не можеше да понася новата си мисъл, скочи, грабна си шапката и бързо излезе. В коридора беше вече почти съвсем тъмно. Какво ли ще стане, ако изкочи изведнъж от този ъгъл и ме спре на стълбата? Помисли той, когато наближаваше познатото място. Но никой не изкочи. Затече се към пътната врата, излезе на тротуара, погледна с очудване гъстата тълпа народ, плъпнала по зале слънце и с улицата – нещо обикновено в Петербург по време на вакансия. И тръгна по посока на улица Гороховая. На 50 на крачки от хотела, на първия кръстопът, някой в тълпата го бутна по лакътя и му пошепна над самото ухо. Лев Николаевич, следвай ме, драги, трябва. Това беше Рогожин. Чудно нещо. От радост, князът почна изведнъж да му разправя забързано и почти без да довърши думите, как го чакал преди малко в коридора на хотела. Аз бях там, отговори на Рогожин, да вървим. Князът се очуди на отговора, но се очуди най-малко две минути след като го разбра. А като го разбра, оплаши се и почна да се вглежда в Рогожин. Той вървеше на около половин крачка пред него, като гледаше право пред себе си и не поглеждаше към минувачите, но машинално и предпазливо им правеше път. Защо не ме потърси в стаята? Щом си бил в хотела? Запита изведнъж князът. Рогожин се спря, погледна го, помисли и каза, сякаш съвсем не беше разбрал въпроса. Виж какво, Лев Николаевич, ти върви по този тротуар, направо, чак до вкъщи, нали знаеш къде живея? А аз ще мина отсреща. Ала поглеждай да вървим едновременно. При тези думи той прекоси улицата, мина на отсрещния тротуар, погледна дали князът продължава пътя си и като видя, че той стои и то гледа с широко отворени очи, махна му с ръка по посока на Гороховея и тръгна, час по час извръщайки се да види княза и да го подкани да го следва. Той явно се окоръжи, когато се увери, че князът го бе разбрал и не минава при него от другия тротуар. Князът помисли, че сигурно Рогожин следи някого и за да не го пропусне, е минал на отсрещния тротуар. Само, че защо не каза кого трябва да следим? Така те извървяха около 500 крачки и изведнъж князът почна да трепери, без да знае защо. Макар и по-рядко, Рогожин продължаваше да се обръща. Князът не се стърпя и го повика с ръка. Рогожин веднага прекоси улицата. От тебе ли е Настасия Филиповна? У мене. А от зарана ти ли ме гледаше през прозореца зад завесата? Аз? Но как тогава? Ала князът не знаеше какво повече да запита и как да завърши фразата. Освен това сърцето му биеше така силно, че изпитваше мъка да говори. Рогожин също мълчеше и го гледаше както по-рано, т.е. някак замислено. «Хайде, аз ще вървя», каза той изведнъж, като се готвеше да прекоси пак улицата, а и ти продължавай. Нека вървим по улицата разделено, така е за предпочитане, от двете страни. Ще видиш, когато най-после, всеки по своя тротуар, те свърнаха по Гороховая и почнаха да наближават къщата на Рогожин, краката на княза пак почнаха да отмаляват и той вече почти едва вървеше. Беше вече към 10 часа вечерта. Прозорците на жилището на старата бяха все още отворени, на Рогожин затворени и вздрачат белите спуснати завеси изглеждаха сякаш още по-бели. Князът беше наближил къщата от към насрещния тротуар а Рогожин се качи от своя тротуар на входната площадка и му махна с ръка. Князът прекоси улицата и го настигна на входната площадка. Дори дворникът не знае сега, че съм се върнал. От зарана казах, че отивам в Павловск, същото казах и на майка ми, пошепна той с хитра и доволна усмивка. Ще влезем без да ни чуе никой. Той държеше вече ключа в ръцете си. Изкачвайки се по стълбата, той се извърна към княза, и го заплаши с пръст да върви по-тихо. Отвори безшумно вратата на жилището си, пусна княза, мина предпазливо след него, заключи вратата и сложи ключа в джоба си. Да вървим, каза той шепнешком. Той бе почнал да говори на княза шепнешком, още от тротуара на Литейная. Въпреки външното си спокойствие, личеше, че е в някаква дълбока вътрешна тревога. Когато влязоха в залата пред кабинета му, той се приближи до прозореца и тайнствено повика княза при себе си. Виждаш ли, когато тая сутрин ми позвани, веднага дойдох тук и се сетих, че това си сигурно. Ти. Приближих се на пръсти до вратата и чух, че приказваш с пъфно ти евна. А още в ранни зори аз и бях дал нареждане, ако звънят у мене, било ти, било някой. Пратен от тебе, било който и да е друг. Тя по никой начин да не се обажда. Особено ако ти самият дойдеш да ме търсиш, казах и, и името ти. А после когато си отиде, мина ми през ума. Дали не си застанал да вардиш на улицата и поглеждаш насам? Приближих се до този прозорец, дръпнах завесата и погледнах. Ти стоиш и гледаш право към мене. Ето как беше работата. А къде е? Настасия Филиповна, каза задъхано князът. Тя е тук, отговори бавно рогожин след като помълча малко. Но къде? Рогожин вдигна очи срещу княза и го изгледа втренчено. Ела! Той все още говореше шепнешком, бавно и със същата странна замисленост. Дори когато разправяше как повдигнал завесата, като че ли искаше въпреки всичката експанзивност на думите си да каже нещо съвсем друго. Влязоха в кабинета. От последното посещение на княза тук беше направена известна промяна през цялата стая бе опъната една зелена тежка копринена завеса с два входа в краищата, която отделяше кабинета от една ниша, дето беше леглото на Рогожин. Тежката завеса беше спусната и затваряше входовете. В стаята беше много тъмно. Белите петербургски летни нощи бяха почнали да потъмняват и ако не беше пълната луна, мъчно можеше да се различи каквото и да е в жилището на Рогожин, дето спуснатите завеси увеличаваха тъмнината. Вярно, че можеха още да се различат лицата, макар и доста смътно. Лицето на Рогожин беше бледо, както винаги. Очите му бяха вперени в княза и блестяха силно, но някак неподвижно. Да беше запалил свещица, каза князът. Не, не трябва, отговори Рогожин и като хвана княза за ръка, принуди го да седне. Той самият седна срещу него, като така придвижи стола си, че коленете им почти се допираха. Между тях малко в страни имаше малка кръгла масичка. Седни, да поседим за момент, каза той с убедителен тон. Мълчаха около една минута. След това той започна с ненужни подробности, които нямат нищо общо с работата, както прави понякога човек, когато не иска да пристъпи направо към главния въпрос. Знаех си аз, че ще спреш в този хотел. Когато влязох в коридора, казах си, дали и той не седи сега и ме чака, Както аз го чакам в този момент ходи ли вдовицата на учителя? Ходих, едва можа да каже князът от силно биене на сърцето. И това предположих. Ще има да се приказва, рекох си, а после пък си казах Ще го доведа да нощува тук, за да прекараме заедно тази нощ. Рогожин, къде е Настасия Филиповна? пошепна изведнъж князът и стана, треперейки с цялото си тяло. Стана и Рогожин. Там пошепна той като кимна с глава към завесата. «Спи ли?» – пошепна князът. Рогожин пак го изгледа втренчено, както одеве. «Хайде да идем! Само, че ти...» «Нищо да идем!» Той вдигна завесата, спря се и се обърна пак към княза. Влез, кимна му той зад завесата, канейки го да мине напред. Князът мина. «Тук е тъмно!» – каза той. «Вижда се!» – промълви Рогожин. «Аз едва виждам...» Леглото поприближи се, покани го тихо Рогожин. Князът пристъпи още по-близо, една крачка, втора и се спря. Остана така една-две минути, като се мъчеше да различи нещо. Застанали до кревата и двамата не казаха нищо през цялото време. Сърцето на княза биеше толкова силно, че сякаш ударите му се чуваха сред мъртвото мълчание на стаята. Но очите му бяха вече свикнали и той можеше да различава цялото легло. Някой спеше на него съвсем неподвижно. Не се чуваше ни най-малък шум, ни най-леко дишане. Бял чершав закриваше през глава за спалия, но тялото му се очертаваше някак неясно. По изпъкналостта само се виждаше, че лежи просна човек. Наоколо върху леглото, в краката по креслата до него, дори на земята бяха разхвърлени в безредие дрехи, богата бяла свилена рокля, цветя, панделки. На малка масичка до възглавието блестяха брилянти свалени и сложени небрежно. В края на леглото бяха смачкани на куп някакви дантели и върху тяхната белота, подавайки се изпод чершафа, се очертаваше крайчецът на бос крак. Той изглеждаше сякаш изваян от мрамор и беше страшно неподвижен. Князът гледаше и чувствуваше, че колкото повече гледа, толкова по-мъртва става тишината в стаята. Изведнъж една муха се пробуди, забръмча, прехвъркна над кревата и кацна на възглавието. Князът потръпна. Да излезем, каза Рогожин, като го докосна по ръката. Те излязоха и седнаха пак на същите столове, пак един срещу друг. Князът трепереше все по-силно и по-силно, и не сваляше въпросителния си поглед от лицето на Рогожин. Слушай, Лев Николаевич, забелязвам, че ти трепериш почти както когато имаш криза. Каза най-после Рогожин. Нали си спомняш как беше в Москва? Или както ти се случи, веднъж пред припадъка. Питам се просто какво ще правя сега с тебе. Князът го слушаше внимателно, като напрягаше всичките си сили, за да го разбере и продължаваше да го пита с очи. Ти ли? Каза най-после той, кимайки с глава към завесата. Аз? Пошепна Рогожин и наведе очи. Минаха около пет минути, без да продумат дума. Защото продължи изведнъж Рогожин, като че не беше прекъсвал приказката си. Защото ако сега си болен и ти дойде припадък, ти ще извикаш и може би на улицата или на двора някой ще те чуе и ще се сетят, че тук има хора. Ще почнат да тропат. Ще влязат, защото всички смятат, че аз не съм вкъщи. И свещ не запалих, за да не видят от улицата или от двора. Няма ли ме тук? Аз вземам и ключовете със себе си и никой не влиза по 3-4 дни. Дори да разтреби. Такъв ред съм въвел. Така че по-добре да не разберат, че ще пренощуваме тук. Чакай, каза князът. От зарана аз питах и дворника и старата прислужница не е ли нощувала тук Настасия Филиповна? Значи те вече знаят. Знам, че си питал. Аз казах на Павнотиевна, че Настасия Филиповна е идвала вчера. Стояла е при мене 10 минути и е заминала за Павловск. Никой не знае, че тя е нощувала тук, никой. Вчера ние влязохме също така тайничката, както днес с тебе. Аз още по пътя си казах, че тя няма да иска да влезе крадешком, но се излъгах. Тя шепнеше, вървеше на пръсти, обви роклята около себе си, за да не шуми, в ръце я държеше. С пръст дори ме заплаши по стълбата да мълча. Все от тебе се страхуваше. Във влака беше съвсем като луда, все от страх. И сама пожела да дойде при мене да нощува. Отначало мислех да я заведа у вдовицата на учителя, но къде можех? Там, каза ми тя, той ще ме намери, щом се съмне. Ти ме скрии, а пък утре в зори аз ще замина за Москва. А оттам искаше да отиде някъде в Орел, и като си лягаше, все повтаряше, че ще отидем в Орел. Чакай, какво смяташ да правиш сега, Парфьон? Ами ето аз нямам вяра в тебе, задето все трепериш. Нощта ще прекараме тук, заедно. Аз нямам друго легло, освен това тук, но ето какво съм намислил. Ще вземем възглавниците от двата дивана и ей тук до завесата ще нагласим едно легло за мене и за тебе. Така ще спим заедно един до друг. Защото дойдат ли, ще почнат да претърсват, да дирят, веднага ще я намерят и ще я отнесат. Почнат ли да ме разпитват, ще кажа, че аз съм го направил и веднага ще ме отведат. Така че нека сега тя полежи тук до нас до мене и до тебе. Да, да, с жар потвърди князът. Значи, няма да признаем нищо и няма да позволим да я отнесат. За нищо на света, каза твърдо князът. Не, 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 така и аз реших за нищо на света, мое момче, и никому да не я даваме. Ще прекараме нощта спокойно. Аз излязох днес само за един час за ранта, през другото време все при нея бях. След това при вечер тръгнах да те търся. Боя се и от друго, при тая страшна жега, да не почне да мирише. Ти усещаш ли нещо? Може да усещам, но не съм сигурен. Призори сигурно ще замирише. Аз я покрих с мушама, с хубава американска мушама, а отгоре метнах един чершав. Сложих и четири отворени шишенца с ждановска течност. Още са там. Да, както там. В Москва зарад миризмата, драги. А пък тя как си почива? Утре заран, като се развидели, погледай и я, какво става с тебе, и да станеш ли не можеш. С оплаха и очудване попита Рогожин, като видя, че князът толкова трепери, та не може дори да се вдигне. Краката не вървят, промълви князът. Това е от страх, знам го. Мине ли ми страхът, ще стана. Чакай, ще направя леглото, и ти ще си легнеш, и аз до тебе, и ще слушаме. Защото, мое момче, аз още не знам, сега още не знам всичко, мое момче, затова предварително ти го казвам, за да го знаеш отнапред. И като мънкаше тези неясни думи, Рогожин почна да прави леглото. Ясно беше, че още от сутринта той бе мислил как да го приготви. Миналата нощ той бе прекарал на дивана, ала на дивана нямаше място за двамата, а той искаше непременно да легнат сега един до друг. Ето защо с големи усилия домъкна през цялата стая най-различни възглавници от двата дивана и криво ляво стъкми леглото до сам завесата. Приближи се до княза, нежно и възторжено го хвана под ръка, повдигна го и го повлече към леглото. Оказа се обаче, че князът и сам можеше да ходи. Ще рече, почваше да минава страхът. Но все пак той продължаваше да трепери. Той настани княза на по-хубавата възглавница от лява страна, и сам се обтегна, както беше облечен от дясно сметнати зад тила ръце. Защото, приятелю, поде рогожин изведнъж. Сега е горещо и, то се знае, има миризма. Страх ме е да отворя прозорците. А майка ми има саксии с цветя, много цветя. И те издават прекрасен аромат. Мислех да ги донеса тук, но пъвнотиевна ще се сети, защото е любопитна. Любопитна е, потвърди князът. Би могло да се купят букети и да се отрупат цялата светя. Но размислих, драги, че ще бъде жално да я видим покрита с цветя. Слушай, попита князът, обърквайки се, също като човек, който търси в паметта си, какво трябва да попита, и сякаш веднага забравя това, което си е спомнил. Слушай, кажи ми, с какво е уби? С нош ли, Соня същия? С него? Почакай още. Искам също да те попитам. Парфион, за много неща аз ще те питам, за всичко. Но по-добре кажи ми най-напред сега, за да знам. Имаш ли намерение да я убиеш преди сватбата ни, преди самата венчавка, в притвора на черквата, с нож? Да или не, не знам дали съм искал или не. Отвърна сухо Рогожин, изненадан от въпроса и дори като че ли не го разбрал. Никога ли не си носил ножа, когато си идвал в Павловск, Никога не съм го носил. За този нож, ето какво мога да ти кажа, Лев Николаевич. Прибави той след кратко мълчание. Аз го извадих тази заран от чекмеджето, дето бе заключен, защото цялата работа стана заранта, между 3 и 4 часа. Той стоеше постоянно между страниците на една книга. И, и ето още едно нещо, което ме очудва. Ножът като че ли проникна 7, дори 9 сантиметра. Под лявата гръд... А пък кръв изтече по ризата й, тъй около половин супена лъжица, не повече. Това е, това е, това е. Понадигна се изведнъж князът, страшно развълнуван. Това е, знам аз, чел съм. Това се нарича вътрешен кръвоизлив. Понякога дори не капва нито капка, когато ударът е право в сърцето. Спри, чуваш ли? Бързо го прекъсна Рогожини и седна оплашено на постилката. Чуваш ли? Не, също така бързо и оплашено промълви князът, като гледаше Рогожин. Ходят, чуваш ли? В залата. И двамата се ослушаха. Чувам. Пошепна с увереност князът. Ходят ли? Ходят. Да заключим ли или не? Да заключим. Заключиха вратата и пак легнаха. Последва дълго мълчание. Изведнъж князът зашепна със същия развълнуван и забързан тон, сякаш пак бе хванал нишката на мисълта, и ужасно се боеше да не я загуби отново. Ах, да, каза тон като дори подскочи на леглото. Да. Исках да те питам тези карти, картите. Казаха ми че ти си играел на карти с нея? Играех, каза Рогожин след кратко мълчание. А къде са картите? Играех, каза Рогожин след като помълча по дълго време. Ето ги. Той извади от джоба си и подаде на княза едно тесте карти, завито в хартия. С които бе вече играно. Князът го взе, но като че ли не знаеше какво прави. Ново, тъжно и безрадостно чувство притисна сърцето му. Изведнъж разбра, че в този момент и от дълго време вече говори и върши всичко друго, освен това, което би трябвало да говори и върши, и че ето на тези карти, които държи в ръцете си и на които толкова се зарадва. Сега вече нищо. Нищо няма да му помогнат. Той стана и плесна с ръце. Рогожин лежеше неподвижно и сякаш не чу и не видя това движение. Но очите му, широко отворени и неподвижни, блестяха ярко в тъмнината. Князът седна на един стол и го загледа оплашено. Мина около половин час. Изведнъж Рогожин, забравил като че ли, че трябва да говори шепнешком, избухна в гръмък и пресекли в смях. А офицера, офицера помниш ли как тя го шибна на концерта, помниш ли, ха-ха-ха, а кадетът, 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 дето подскочи, князът скочи от стола, наново изплашен. Когато Рогожин се умири, а той се умири веднага, князът се наведе полека над него, седна до него и почна да го наблюдава. Сърцето му биеше силно и той дишаше тежко. Рогожин не извръщаше глава към него и дори сякаш го бе забравил но князът го гледаше и чакаше. Времето минаваше, почна да се зазорява. От време на време Рогожин започваше внезапно да говори високо, рязко и несвързано. Започваше да крещи и да се смее. Тогава князът протягаше към него трепереща ръка, докосваше нежно главата му, галеше косите и страните му. Това беше всичко, което можеше да направи. Той самият бе почнал пак да трепери, и отново краката му се подкосиха. Някакво съвсем ново чувство измъчваше сърцето му с безкрайна тъга. В това време съвсем се развидели. Най-после той полегна на възглавницата, вече напълно съсипан от умора и отчаяние и притисна лицето си до бледото и неподвижно лице на Рогожин. От очите му течаха сълзи по страните на Рогожин, но може би той вече не чувствуваше собствените си сълзи, и дори нямаше съзнание за тях. Все пак, когато много часове по-късно вратата се отвори и влязоха хора, намериха убиеца в пълно безсъзнание и треска. Князът седеше на леглото до него неподвижен и спокоен и всеки път, когато болният почнеше да крещи или да бълнува, бързаше да прекара трепереща ръка по косите и страните му, сякаш го милваше и умиряваше. Но той не разбираше вече нищо от това, което го питаха и не познаваше хората, които влизаха и го заобикаляха. И ако самият Шнайдер би дошъл сега от Швейцария да види своя бивш ученик и пациент, той щеше да си припомни състоянието, в което се намираше някога князът през първата година на лекуването си в Швейцария, щеше да махне с ръка и щеше да каже както тогава. Идиот. 12-то римско заключение. Вдовицата на учителя отскочи до Павловск и отиде направо удария Алексеевна, която беше от вчера в страшно смущение. Тя й разправи всичко, което знаеше, и така съвсем ме изплаши. Двете дами решиха веднага да влязат във връзка с Лебедев, който също така беше развълнуван и като приятел на своя квартирант, и като собственик на квартирата на от него. Вера Лебедева съобщи всичко, което знаеше. По съвета на Лебедев решиха да отидат и тримата в Петербург, за да предвардят най-скоро нова, което бе много възможно да се случи. Така още на другия ден сутринта, към 11 часа, жилището на Рогожин бе отключено от полицията в присъствието на Лебедев, на дамите и на брата на Рогожин Семён Семенович, който живееше в другото крило на къщата. За това най-много спомогнаха показанията на дворника, който заяви, че видял как предната вечер Парфьон Семенович влиза заедно с един човек крадешком през входната площадка. След тези показания, вече не се поколебаха да струшат вратата на която напразно звъняха. Рогожин лежа два месеца от възпаление на мозъка, а когато оздравя, го чакаше следствие и съд. Той даде по всичко верни, точни и напълно задоволителни показания, поради което още от начало князът не бе подведен под отговорност. Рогожин беше мълчалив през време на процеса. Той не противоречеше на ловкия и красноречив адвокат, натоварен с защитата му, когато той доказваше ясно и логично, че престъплението е било извършено вследствие на мозъчно възпаление, започнало дълго време, още преди убийството, поради огорчение на подсъдимия. Но той не прибави нищо в подкрепа на тази теза. И както при следствието, ясно и точно повтори и потвърди, и най-малките подробности на събитието. Признаха му смягчаващи вината обстоятелства, и го осъдиха на 15 години каторга в Сибир. Той слуша присъдата мрачно, безмълвно и замислено. С изключение на една сравнително много малка част, пропиляна в първите месеци в голяй, цялото му огромно състояние, мина в ръцете на брат му Семеон Семенович, за негова голяма радост. Старата рогожина все още живее и като че ли понякога си спомня, макар и смътно, за любимия си син Парфьон. Бог пощади ума и сърцето й от съзнанието за ужасното нещастие, което сполетя нейният тъжен дом. Лебедев, келер, Ганя птицин и много други лица от нашия разказ продължават да живеят както в миналото, никак не са се променили и ние почти нямаме какво да кажем за тях. Иполит умря в страшно вълнение и малко по-рано, отколкото очакваше, около две седмици след смъртта на Анастасия. Филиповна. Коля беше силно поразен от всичко станало. Той се сближи окончателно с майка си. Нина Александровна се страхува за него и го намира прекалено замислен за възрастта си. Може би от него ще стане добър човек. Между другото той спомогна до някъде да се уреди и по-нататъчната съдба на княза. Отдавна вече между всички лица, с които се беше запознал напоследък. Той бе спрял избора си върху Евгений Павлович Радомски. Той беше първият, който отиде при него и му разправи всичко, което знаеше за събитието и за сегашното положение на княза. Не се излага. Евгений Павлович взе най-живо участие в съдбата на нещастния идиот и благодарение на неговите усилия и грижи, князът отново бе настанен в лечебното заведение на Шнайдер в Швейцария. Самият Евгений Павлович, който замина за чужбина с намерение да живее дълго в Европа. И искрено се наричаше напълно излишен човек в Русия. Доста често, поне един път в няколко месеца, посещава своя болен приятел Шнайдер. Ала всеки път Шнайдер е все по-загрижен, клати глава, загатва за пълна повреда на умствените способности и макар че не говори още със сигурност за неизлечимост, все пак си позволява да прави най-песимистични предположения. Евгений Павлович взема всичко това много при сърце защото има сърце, нещо, което доказа вече с това, дето получава писма от Коля и дори отговаря понякога на тези писма. По този случай стана известна и още една странна черта от неговия характер. И тъй като тя е хубава, ние ще побързаме да я отбележим. След всяко посещение в клиниката на Шнайдер Евгений Павлович, освен на Коля праща и на друго едно лице, в Петербург писмо, в което най-подробно и любезно излага състоянието на болестта на княза в дадения момент. Освен най-почтителни изрази на преданост, в тези писма почват понякога да се излагат. И то все по-често и по-често, откровено възгледи, разбирания, чувства. С една дума, почва да се проявява нещо, което прилича на приятелски и интимни чувства. Това лице, с което си пише, макар и доста рядко, Евгений Павлович. И което се радва толкова на неговото внимание и почит, е Вера Лебедева. Ние не можахме да узнаем точно по какъв начин са се завързали тези отношения. Те са се завързали, разбира се, по повод цялата тази история с княза, която причини на Вера Лебедева такава мъка, че тя дори се разболя. Но ние не знаем точно подробностите, при които е станало това запознанство и с приятеляване, ако споменахме за тези писма. То е главно, защото в някои от тях имаше сведения за семейство Епанчини и най-вече за Аглая Ивановна. В едно доста объркано писмо от Париж Евгений Павлович съобщаваше, че след една къса и необикновено силна любов към едни полски граф, емигрант, тя се омъжила изведнъж за него против желанието на своите родители, въпреки че те най после дали съгласието си, тъй като се страхували от някакъв нечуван скандал. По-късно, след едно мълчание от почти половин година, Евгений Павлович уведоми Вера Лебедева. Пак в дълго и подробно писмо, че през време на последното си посещение у професор Шнайдер в Швейцария се срещнал с цялото семейство Епанчини. Без Иван Фьодорович, естествено, задържан по работа в Петербург, и с княз Шече срещата им била странна. Те всички се отнесли с него много възторжено. Аделаида и Александра се сметнали дори задължени да му благодарят за ангелските му грижи за нещастния княз. Като видяла колко е болен и изпаднал князът, Лисавета Прокофиевна се разплакала от все сърце, както изглежда, тя му била простила вече всичко. Княз Шече казал по случая няколко уместни и умни истини. На Евгений Павлович се сторило, че не всичко още вървяло съвсем гладко между него и Аделаида, но той смятал, че след време буйният и характер – неизбежно ще се подчини доброволно и искрено на ума и опита на княз Шече. Освен това, страшно и подействували полуките, които извлякло семейството, най-вече последната авантюра на Аглая се мигранта граф. В половин година не само се сбъднало всичко, от което се страхувало семейството, като се съгласило на женитбата на Аглая с графа, но изникнали и някои други изненади, за които те дори и не помисляли. Оказало се, че графът не е граф, и че макар наистина да бил емигрант, миналото му било тъмно и съмнително. Той пленил Аглая с необикновеното благородство на своята душа, изтерзана от мъки по родината си. И то така е пленил, че преди още да се омъжи, тя станала членка на някакъв задграничен комитет по възстановяването на Полша и освен това почнала да посещава изповеднята на някакъв прочут католически свещеник който така и взел умът, че е направил фанатична. Колосалното състояние на графа, за което той давал на Лисавета Прокофиевна и на княз, Шече че почти неоспорими сведения, се оказало съвсем измислено. Нещо повече, в по-малко от 6 месеца след женитбата графът и неговият приятел, прочутият изповедник, сполучили да скарат напълно аглая с домашните й, така че от няколко месеца вече те не я виждали. С една дума, много неща имало за разправене, но Лисавета съвета Прокофиевна, дъщерите й и дори княз Шече били толкова ужасени от всичко станало, че дори се бояли да споменат за някои неща в разговорите си с Евгений Павлович, макар да знае ли, че той и без това знае добре историята на последните увлечения на Агла Ивановна. Горката ли Прокофиевна много искала да се върне в Русия и според Евгений Павлович злъчно и пристрастно критикувала всичко чуждо, никъде не знаят да изпекат добре хляба, през зимата мръзнат като мишки в зимник, казвала тя. Поплаках си поне по-руски на този нещастник тук, прибавила тя, като посочила с вълнение княза, който съвсем не я познал. Стига сме се увличали, време е да се подчиним на разума. И всичко това, цялата тази ваша чужбина, цялата тази ваша Европа, всичко това е само фантазия. И всички ние в чужбина сме само фантазия. Помнете ми думата, Сами ще видите, заключила тя почти гневно, като се разделяла с Евгений Павлович.